Глава 5. Вървях бавно, като не излизах от сянката на дърветата. Много рядко ме задминаваха автомобили. Една кола спря, шофьорът отвори вратата, наведе се навън и повърна. После изруга вяло, изтри устата си с длан, захлопна вратата и отмина. Не беше млад, червендалест, с пъстра риза наголо. Римайер навярно се бе пропил. Много често се случва, човек се старае, работи, смята, че е ценен работник, допитват се до него и го дават за пример, но точно в момента, когато е нужен за конкретна работа, изведнъж се оказва, че е подпухнал и се е отпуснал, че го посещават леки момичета и от сутринта мирише на водка. Вашата работа не го интересува и в същото време е постоянно заед, постоянно се среща с някого, разговаря объркано и неясно и не може да ви бъде в помощ. А после, докато мигнете, той вече е в болницата за алкохолизъм, в лудницата или под следствие. Или изведнъж се жени, странно и нелепо, и от тази женитба явно намирисва на шантаж. И остава само да се каже, лекарю, излекувай себе си. Добре ще е все пак да открие Пек. Пек е твърд, честен човек и винаги знае всичко. Още не сте успели да свършите с техническия контрол и да излезете от кораба, а той вече е над из дежурния готвач на базата, включва се вещо в разнищването на конфликта между командира следотър Сачов и главния инженер, не могли да разделят някакъв трозер, техниците вече организират вечеринка в негова чест, а заместник директорът се съветва с него, като го дръпва в ъгъла. Незаменимият Пек. А това е градът, в който се е родил и преживял една трета от живота си. Намерих телефонна будка, позваних в бюрото за обслужване и помолих да ми дадат адреса или телефона на Пек Зенай. Казаха да почакам. В кабинката, както винаги, миришеше на котки. Пластмасовата масичка бе изписана с телефонни номера, физиономии и неприлични рисунки. Някой явно с нож бе изрязал дълбоко с печатни букви непознатата дума с лек. Открехнах вратата, за да не е така задушно, и се загледах в отсрещната, сенчеста страна на улицата, където някакъв бармен с бяла куртка и навити ръкави пушеше пред входа на заведението си. После ми съобщиха, че Пек Зенай, по данни от началото на годината, живее на адрес улица Свобода 31, телефон 11-331. Благодарих и веднага набрах номера. Непознат глас ми съобщи, че имам грешка. Номерът на телефона е верен и адресът също, но Пек Зенай не живее тук, а ако е живял по-рано, не се знае кога и къде е заминал. Дадох отбой, излязох от кабинката и минах на сенчестия тротуар от среща. Барменът улови погледа ми, оживи се и каза отдалече. Заповядайте. Нещо нямам мерак, отвърнах. Какво, опъва ли се мръсницата? Попита барменът съчувствено. Влезте, какво толкова, ще поговорим. Скука. Спрях. Утре сутринта, казах, в 10 часа, в университета ще има лекция за философията на неоптимизма. Ще говори знаменитият доктор по философия Опир от столицата. Барменът ме слушаше с жадно внимание, даже престана да пуши. Гледай ти. Рече той, като свърших. Докъде стигнаха, а? Онзи ден разгониха момичетата от нощния клуб, а сега значи имат лекции. Ще им дадем ние едни лекции. Отдавна трябваше, намесих се аз. Не ги пускам тук, продължи барменът все по-оживено. Имам остро око. Още щом се приближи до вратата, разбирам, Интел. Момчета, казвам, идва Интел. А момчетата ни са сякаш подбрани, самият Дот всяка вечер след тренировка сяда при мене. И той значи става, посреща този Интел на вратата, после не знам какво си говорят там, обаче оня си обира крушите. Наистина някой път ходят на групи. Е, тогава, за да няма, значи, скандал, мандалото на вратата, нека чукат. Нали така? Нека, казах аз. Той вече ми омръзна. Има хора, които омръзват необикновено бързо. Какво, нека? Нека чукат. Чукай значи на всяка врата. Барменът предпазливо ме погледна. Я, хайде, вървете си, каза изведнъж той. А не може ли, значи, да пинем по чашка? Предложих аз. Вървете, вървете, повтори той. Тук няма да ви обслужат. Известно време се гледахме един друг. После той избърбори нещо, отстъпи назад и затвори след себе си стъклената врата. Не съм Интел, казах. Аз съм беден турист. Ама богат. Той ме гледаше, притиснал нос на стъклото. Направих движение, сякаш обръщам чашка. Той каза нещо и отмина в дъното на заведението. Виждаше се как се щуре насам натам между празните масички.
Заведението се наричаше Усмивка. Усмихнах се и продължих нататък. Зад ъгъла се оказа широка магистрала. До банкета стоеше огромен, облепен с привлекателни реклами камион с фургон. Задният му капак бе спуснат и на него като на тезгях лежаха купища най-различни стоки, консерви, бутилки, играчки, камари, целофанени пакети с бельо и дрехи. Две девойчета чуроликаха някакви глупости, докато си избираха и пробваха блузки. Фони ударение, викаше едната. Другата мереше блузката от само там и отговаряше: «Трънки, трънки, изобщо не фони ударение. Около шията фони ударение. Трънки. И кръстчето не се прелива». Шофьорът на фургона, килав човек в комбинезон и черни очила с масивни рамки, седеше на ниския парапет, опрял гръб на стълба за афиши. Очите му не се виждаха, но съдейки по отпуснатата уста и потния нос, той спеше. Приближих се до тезгяха. Момичетата замълчаха и ме загледаха с полуотворени уста. Бяха по на 16 години с очи като на котета, сини и празни. «Трънки», твърдо казах аз. «Не фони ударение и не се прелива. А около шията?» Попита тази, която мереше. «Около шията е просто шедьовър». «Трънки», нерешително възрази другото момиче. «Ами дай да видим някоя друга», миролюбиво предложи първото. «Ето тази. По-добре другата, сребристата, отворенката». Тогава видях книгите. Имаше великолепни книги. Строгов с илюстрации, за каквито даже не бях чувал. «Промяна на мечтата» с предговор от Сарагон. Тритомникът на Валтер Минц с кореспонденцията му. Почти целият Фокнер, нова политика на Вебер, полюсите на великолепието на Игнатова, неиздавания Циан Шикуи, история на фашизма в библиотека паметта на човечеството. Имаше нови списания и алманаси, джобен формат албуми с репродукции от Лувъра, Ермитажа, Ватикана. Имаше всичко. И тази фони. Затова пък е отворенка, трънки. Грабнах Минц, стиснах двата тома под мишница и отворих третия. Никога през живота си не бях виждал събрано всичко от Минц. Тук бяха даже писмата му от емиграция. «Колко ви дължа?» Попитах аз. Девойчетата отново се вторачиха в мене. Шофьорът сви устни и се изправи. «Какво?» Обади се той пресипнало. «Кой е стопанинът тук?» Попитах. Той стана и се приближи. «Какво искате?» «Искам тритомника на Минц. Колко ви дължа?» Девойчетата се изкискаха. Той ме изгледа мълчаливо, после свали очилата си. «Чужденец ли сте?» «Да, турист. Тук е събрано всичко от Минц». «Не мога да повярвам», казах аз. Изумих се, като го видях. «Аз също», рече той. «Като видях какво искате». «Ама той е турист», изписка едно от момичетата. «Не разбира». «Всичко това е без пари», обясни шофьорът. «Личен фонд. За задоволяване на личните потребности». Погледнах лавицата с книги. «Промяна на мечтата видяхте ли?» Попита шофьорът. «Да, благодаря, имам я. За Строгов не питам. А история на фашизма?» «Великолепно издание». Девойчетата отново се изкискаха. Шофьорът опули очи. «Тпрус, Сополанки?» викна той. Те се дръпнаха в страни. После едното крадешком грабна няколко пакета с блузки, изтичаха на другата страна на улицата и там спряха, като продължаваха да ни гледат. «Отворенки!» процеди шофьорът. Тънките му устни потрепваха. «Трябва да зарежа цялата тази идея. Къде живеете?» «На втора крайградска». «А, в най-голямото блато». «Да вървим, ще ви закарам всичко. В фургона имам събраните съчинения на Щедрин, тях изобщо не ги показвам. Цялата класика, цялата златна библиотека, пълното издание съкровище на философската мисъл. Включително доктор Опир». «Кучешко черво», изруга шофьорът. «Похотливо копиле. Амеба. Асли и познавате ли?» «Слабо», казах аз. «Не ми хареса. Неоиндивидуализъм, както би се изразил доктор Опир». «Доктор Опир е вонящ пор», каза шофьорът. «Асли е истински човек. Е, да, индивидуализъм. Но той поне говори каквото мисли и върши онова, за което говори. Аз ще ви намеря с Лии. Слушайте, а това виждали ли сте? А това?» Той се зарови в книгите до локти. Нежно ги поглаждаше и прелистваше. На лицето му бе изписано умиление. «А това?» говореше той. «Какво издание на Сервантес, а?» Към нас приближи представителна жена на средна възраст, порови из консервите и капризно попита.
Пак ли няма датски маринован зеленчук? Бях ви помолила. Вървете по дяволите, каза шофьорът разсеяно. Жената се втрещи. Лицето й бавно се наля с кръв. Как смеете? Изсъска тя. Шофьорът я погледна настръхнал. Чухте ли какво ви казах? Изчезвайте от тук. Да не сте посмели. Викна жената. Вашият номер. Номерът ми е 93, отвърна шофьорът. 93, ясно ли е? Имате ли още въпроси? Какъв хулиган? Каза жената с достоинство. Тя взе две кутии консервирани лакомства, огледате сгяха и внимателно откъсна корицата на списание «Космически човек». Ще ви запомня, 93 номер. Сега не ви е едно време. Тя уви кутиите в корицата. Пак ще се срещнем в общината. Хванах здраво шофьора за лакътя. Каменният мускул под пръстите ми омекна. Нахал. Изрече величествено дамата и се отдалечи. Тя вървеше по тротуара, гордо изправила красивата си глава с висока цилиндрична прическа. На ъгъла спря, отвори една от кутиите и старателно започна да яде, вадейки розовите парченца с изящните си пръсти. Пуснах ръката на шофьора. Трябва да се стреля, каза той изведнъж. Да ги мачкаш трябва, а не книжки да им разнасяш. Обърна се към мене. Очите му бяха измъчени. Та да ви закарам ли книгите? А, не, отвърнах. Къде ще дяна всичко това? Тогава марш от тук, рече шофьорът. Минц взе, нали? Върви и зави в него мръсните си гащи. Той се качи в кабината. Нещо штракна и задният капак започна да се издига. Чуваше се как вътре в фургона всичко трополи и се търкаля. На платното паднаха няколко книги, някакви блестящи пакети, кутийки и консерви. Задният капак още не се бе затворил, когато шофьорът тръшна вратата и фургонът се отлепи от мястото си. Девойчетата бяха изчезнали. Стоях сам на празната улица с томчетата на Минц в ръце и гледах как ветрецът лениво прелиства страниците на история на фашизма в краката ми. После из-за дъгъла изскочиха момчета с къси раирани панталонки. Те мълчаливо минаха край мене, пъхнали ръце в джобовете си. Едното от тях скочи на платното и зарита пред себе си като футболна топка кутия компот от ананас с красиво гланцово етикетче. Глава 6. По пътя към къщи ме настигна смяната, която се връщаше от работа. Улиците се напълниха с автомобили. Над кръстовищата увиснаха вертолети, регулировчици и потни полицаи, ревейки в мегафоните, се опитваха да въдворят ред. Автомобилите се движеха бавно. Водачите подаваха глави, разменяха си реплики, шегуваха се, викаха, палеха цигари един от друг и бясно натискаха клаксоните. Дрънчаха бампери звезда. Всички бяха весели, всички бяха добри, всички просто сияеха от дивашки възторг. Сякаш от душата на града току-що бе паднал някакъв тежък товар, сякаш всички бяха изпълнени с някакво чудесно предчувствие. Мене и другите пешеходци ни сочеха с пръст. Няколко пъти ме цапваха с бампер на кръстовищата, момичета, просто тъй, на шега. Едно момиче дълго кара редом с мен до тротуара и се запознахме. После по резервното платно минаха демонстранти с мрачни лица. Носеха плакати. Плакатите призоваваха да се влеем в самодейния градски ансамбъл «Родна песен», да постъпим в организираните от градската управа кръжоци по кулинарно майсторство, да се запишем в краткосрочните курсове за раждане и отглеждане на бебета. Бамперите оцелваха хората с плакатите с особено удоволствие. Замерваха ги с угарки, огризки от ябълки и топчета с дъвка на хартия. Подвикваха им, ей сега ще се запиша, само да си обуя галошите. Ами аз съм стерилен. Чичко, научи ме как да родя. А те продължаваха да се движат бавно между двата непрекъснати потока автомобили, невъзмутимо, жертвено, гледайки право пред себе си, с печалната надменност на Камили. Звезда специално устройство на автомобила, отслабващо силата на удара при сблъсък анго. Б. П. Р. Недалеч от къщи ме нападна тълпа млади дами и когато се измъкнах на втора крайградска, на ревера ми имаше пищна бяла астра, по бузите ми съхнеха целувки и ми се струваше, че съм се запознал с половината момичета в града. Те това е фризьор. Те това е майстор. В моя кабинет в креслото седеше вози с оранжево-червена блузка. Дългите и крака в островърхи обувки си почиваха на масата, в дългите си пръсти държеше дълга тънка цигара и вдигнала глава, пускаше през носа си към тавана дълги, плътни струи дим. Най-после. Извика тя, като ме видя. Къде се губите наистина? От кога ви чакам?
Забравихте ли? Задържаха ме, отвърнах, като се мъчех да си спомня дали точно аз съм и определил среща. Изтриете червилото, нареди тя. Имате глупашки вид. Това пък какво е? Книги? Защо са ви? Как защо? С вас се е случило нещо неприятно. Закъснява, мъкне се с някакви книги. Или са порно? Това е Минц, казах аз. Дайте да видя. Тя скочи и издърпа книгите от ръцете ми. Боже мой, каква глупост! И трите еднакви. А това какво е? История на фашизма. Да не би да сте фашист? Какво говорите, Вузи? Възкликнах аз. Тогава защо са ви? Вие какво, ще ги четете ли? Ще ги препрочитам. Нищо не разбирам, нацупи се тя. Така ми харесахте в началото. Мама каза, че сте литератор, аз, глупачката, на всички се изфуках, а сега излиза, че сте едва ли не интел. Как можахте да го кажете, Вузи? Упрекнах аз. Вече бях разбрал, че не бива да допускам да ме вземат за интел. Тези книжици ми потрябваха просто като на литератор и това е. Книжици. Тя се разсмя. Книжици. Вижте какво мога. Вдигна глава и изпусна през носа си две дебели струи дим. От втория път се получи. Готино, нали? Имате редки способности, отбелязах аз. Я не се смейте, опитайте сам. Днес ме научи една дама в салона. Цялата ме олигави, дъртата му крава. Ще опитате ли? Защо ви олигави? Кой? Кравата. Щото е ненормална. Може пък да е скръбница. Забравих как се казвахте. Иван. Забавно име. После пак ми го припомнете. Не сте ли тунгус? Според мен не. Аз на всички казах, че сте тунгус. Жалко. Слушайте, защо да не пийнем нещо? Добре. Днес трябва яко да си пийна, за да забравя оная лигава крава. Тя изтича в хола и се върна с поднос. Пийнахме малко бренди, погледнахме се, не намерихме какво да си кажем и пихме пак. Чувствувах се неловко. Не зная защо, но тя ми харесваше. Усещах нещо в нея, макар сам да не разбирах какво точно. Нещо я отличаваше от стандартните побъркани читателки на модни списания. И струва ми се, тя също усещаше нещо в мен. Времето днес е прекрасно, каза тя, като отклони поглед. Малко е горещо, отбелязах аз. Тя пи на бренди, аз също. Мълчанието се задълбочаваше. Какво най-много обичате да правите? Попита тя. Зависи, а вие? Също зависи. Изобщо обичам да е весело и да не мисля за нищо. Аз също, казах. Поне сега. Тя сякаш се оживи. Аз изведнъж разбрах къде е причината. През целия ден не бях срещнал нито един истински приятен човек и това просто ми бе омръзнало. А в нея нямаше нищо. Да отидем някъде, предложи тя. Може, отговорих. Никъде не ми се ходеше, искаше ми се малко да поседя на хладно. Виждам, че не ви се ще много, рече тя. Откровено казано, бих предпочел да поседя тук. Тогава направете нещо да стане весело. Помислих малко и разказах за търговския агент на най-горното легло. Харесай, макар че според мен не схвана султа. Отчетох грешката си и разказах за президента и старата мама. Тя падна от смях, като риташе във въздуха с чудесните си дълги крака. Тогава отпих от брендито и разказах за вдовицата, в чието дом на стената растели гъби. Тя се търколи на пода и едва не обърна под носа. Вдигнах я под мишниците, настаних я в креслото и изтърсих историята за пияния астронавт и момичето от колежа. В този момент притича Леля Вайна и изплашено попита какво става с Вузи, да не би да я гаделичкам. Налях бренди на Леля Вайна и като се обърнах лично към нея, разказах за ирландеца, който поискал да стане градинар. Вузи съвсем откачи, а Леля Вайна, усмихвайки се тъжно, сподели, че генерал-полковникът Тур обичал да разказва тази история, когато бил в добро настроение, само че там фигурирал, доколкото си спомня, не ирландец, а негър и той претендирал за длъжността акордьор на пиена, а не градинар. И знаете ли, Иван, добави тя, като помисли, тази история май завършваше другояче. В този момент забелязах, че на вратата стои Лен и ни гледа. Махнах му и се усмихнах. Той сякаш не ме видя, затова му намигнах и го повиках с пръст. С кого си намигате? Вузи говореше на пресекулки от смях. Това е Лен, казах аз. Все пак удоволствие беше да я гледаш, обичам да гледам хора, които се смеят, особено красиви като Вузи и почти деца. Къде е Лен?
Очуди се тя. На вратата го нямаше. Лен не е вкъщи, рече Леля Вайна, която нищо не забеляза, докато одобрително помирисваше чашката бренди. Отиде у Зирокови на рожден ден. Ако знаехте, Иван. Ама той защо каза Лен? Попита Вози, като отново погледна към вратата. Лен беше тук, обясних аз. Махнах му с ръка, а той избяга. Знаете ли, струва ми се, че е малко дивичък. Ах, той е много нервно дете, въздъхна Леля Вайна. Роди се в тежко време, а днес в училищата изобщо не знаят как да подходят към нервните деца. Пуснах го на гости. И ние ще излезем сега, обади се Вози. Вие ще ме придружите. Аз само ще се понарисувам, че заради вас всичко ми се размаза. А в това време облечете нещо прилично. Леля Вайна нямаше нищо против да остане, да ми разправи още нещо и може би дори да ми покаже албума с снимки на Лен, но Вози я повлече с себе си и чух да пита майка си зад вратата, как му беше името. Все не мога да го запомня. Веселчичка, нали? Вози. Укоряваше я Леля Вайна. Извадих на леглото целия си гардероб и се опитах да съобразя как Вози си представя прилично облечен човек. До сега ми се струваше, че съм облечен съвсем прилично. Возините токчета вече потропваха нетърпеливо, сякаш играеха чечиотка в кабинета. Не можах да измисля нищо и я повиках. Това ли е всичко, което имате? Попита тя, като сбърчи нос. Не става ли? Е, добре, ще се оправим. Свалете сакото и сложете това якенце. Или по-добре другото. Ама че се обличате в тази ваша тунгусия. Хайде, по-бързо. Не, не, ризата също махнете. Как, наголо ли? Знаете ли, вие май наистина сте тунгус. За къде тръгвате? На полюса? Към Марс? Какво е това под плешката ви? Ужили ме пчела, казах аз и припряно навлякох якето. Да вървим. На улицата бе вече тъмно. През черните корони на дърветата се процеждаше мъртвешката светлина на луминесцентните лампи. Къде отиваме? Попитах. Към центъра, разбира се. Не ме хващайте под ръка, горещо е. Можете ли поне да се биете? Мога. Това е добре, обичам да гледам. Да гледам и аз обичам. По улиците имаше много повече народ, отколкото през деня. Под дърветата, край храстите, около вратите на групи стърчаха някакви окаяни хора. Те настървено пушеха пукащи синтетични пури, смееха се с цяло гърло, небрежно и често плюеха, високо и грубо разговаряха. Над всяка група се носеше глъчката на транзисторите. Под един фенер дрънкаше банджо и две хлапета се кривяха, извиваха и възбудено подвикваха, играеха модния фляк, много красив танц, ако умееш да го танцуваш. Хлапетата умееха. Наоколо стоеше компанията и също възбудено подвикваше и ритмично пляскаше с ръце. Ще потанцуваме ли? Предложих на Вози. А, не. Изсъска тя, хвана ме за ръката и забърза напред. Защо не? Не можете ли да танцувате фляк? По-добре с крокодили, отколкото с тези. Не сте права, казах. Нормални момчета. Да, всеки по-отделно, нервно се засмя Вози. И през деня. Те стърчаха на кръстовищата, тълпяха се под фенерите, отровени от цигари, като оставяха по тротуарите купища храчки, угарки и бонбонени хартийки. Нервни и демонстративно отчаяни. Жадуващи нещо, непрекъснато озъртащи се, прегърбени. Страшно не им се искаше да приличат на останалия свят и в същото време старателно си подражаваха един на друг и на двама-трима популярни герои от киното. Дори не бяха чак толкова много, но се хвърляха в очи и винаги ми се е струвало, че във всеки град и по целия свят е пълно с тях, може би защото всеки град и целият свят им принадлежаха по право. За мен те криеха някаква тъмна тайна. Нали аз съм стоял някога по цели вечери с приятели, докато не се намериха свестни хора, които да ни приберат от улицата. И после колко пъти още виждах същите компании във всички градове по земята, където свестните хора не достигаха. Но така и не можах да разбера каква е тая сила, дето откъсва, отблъсква, отклонява тези момчета от хубавите книги, които са толкова много, от спортните зали, които са предостатъчни в този град, от обикновените телевизори в крайна сметка и ги изкарва вечер на улиците с пура в уста и транзистор на ухото, да стоят, да плюят колкото може по-надалеч, да се кикотят колкото може по-противно и нищо да не правят.
Навярно на 15 години от всички блага на света най-привлекателно е усещането за собствената ти значимост и способността да предизвикваш всеобщо възхищение или в крайен случай, да привличаш вниманието. Всичко останало изглежда непоносимо скучно и досадно и може би най-вече пътищата към желаната цел, които предлага умореният и раздразнителен свят на възрастните. Тук живее старият Руен, каза Вози. Всяка вечер си има нова. Така се е уредил, дъртият му пръч, че сами идват при него. По време на безредиците му бил откъснат кръка. Виждате ли, не свети, пуснал е радиограмофона. А пък е грозен като смъртта. Добре си живеят еднокраките. Разсеяно се обадих аз. Тя, разбира се, се изкикоти и продължи. А тук живее Сус. Той е риболовец. Те това е момче. Риболовец ли? Попитах. И с какво се занимава Сус риболовецът? Рибари. Какво правят риболовците? Рибарят? Или питате къде служи? Не, питам къде рибари. В метрото. Тя изведнъж се запъна. Слушайте, да не би и вие да сте риболовец? Аз. Защо, личи ли ми? Има нещо във вас, веднага забелязах. Знаем ги ние тия пчелички, дето жилят по гърба. Нима. Казах аз. Тя ме хвана под ръка. Разкажете ми нещо, започна да се умилква. Никога не съм имала познати риболовци. Нали ще ми разкажете нещо? Че как? Да ви разкажа ли за летеца и кравата? Тя ме дръпна за лакътя. Не, сериозно. Каква гореща вечер? Отбелязах. Добре, че ми свалихте сакото. Все едно, нали всички знаят. Исус разказва, и другите. Така ли? Попитах с интерес. И какво разказва Сус? Тя веднага пусна ръката ми. Аз самата не съм чувала. Момичетата разказваха. И какво разказваха момичетата? Е, разни неща. Може би всички лъжат. Може Сус изобщо да няма връзка. Хе-ме, измърморих аз. Ти да не си помислиш нещо за Сус, той е добро момче и е много мълчалив. Откъде на къде ще мисля за Сус? Казах, за да я успокоя. Изобщо не съм го виждал. Тя пак ме хвана под ръка и ентусиазирано заяви, че сега ще му пинем. Тъкмо е време да се почерпим с тебе, каза тя. Вече твърдо беше с мен нати. Завихме за дъгъла и излязохме на магистралата. Бе по-светло от ден. Лампите блестяха, стените целите светеха, витрините сияеха в разноцветни светлини. Вероятно това бе един от кръговете на Амадовия рай. Но аз си го представях другояче. Очаквах ревящи оркестри, кълчещи се двойки, полуголи и голи хора. А тук бе твърде спокойно. Имаше много народ, всички бяха чудесно и пъстро облечени, всички бяха весели и според мен до един пияни. И почти всички пушеха. Нямаше никакъв вятър и сивият цигарен дим се стелеше на телази край лампите и фенерите като в опушена стая. Вози ме замъкна в някакво заведение, видя познати и изчезна, като обеща да ме намери по-късно. В заведението бе претъпкано. Притиснаха ме до бар плота и докато се опомня, обърнах чаша водка. Възрастен тъменчичко с пожълтели очи боботеше в лицето ми. Коен си нарани крака, нали? Брош мина към артиците и сега за нищо не става. Ето ти ги трима, нали? А отдясно нямат никого. Отдясно им е Фини, а това е по-лошо от никого. Той си е сервитьор и толкос. Нали? Какво пиете? Попитах. Изобщо не пия, с достоинство отговори тъмният, лъхтейки на дулнопробна водка. Имам жълтеница. Чували ли сте за такова нещо? Зад мен някой падна от столчето. Шумът ту стихваше, ту се усилваше. Тъмният, надвиквайки околните, разказваше за някакъв тип, който по време на работа си повредил шланга и едва не умрял от чистия въздух. Трудно бе да се разбере нещо, защото от всички страни се разправяха на висок глас най-различни истории. Той, глупакът, се успокои и излезе, а тя извика товарно такси, нахвърли вехториите му и каза да ги закарат извън града и там да изсипят всичко. Аз твоя телевизор и в туалетната си не бих го окачил. Така или иначе нищо по-добро от Омега не може да се измисли, имам съсед, инженер, той направо така казва. По-добро, вика, от Омега не може да се измисли. И тъй им свърши сватбеното пътешествие. Върнали се те вкъщи, баща му го примамил в гаража, а баща му е боксьор, и там го пребил, ама докато изгуби съзнание, после викали лекар. Е, добре, взехме ние за тримата.
А правилото им знаеш какво е. Вземаш колкото искаш, но изяждаш всичко, което вземеш. И той вече се впрегна. Да вземем, вика, още. Обаче ония ходят наоколо и гледат. Е, казвам си, стига, време е да си плюем на петите. Да ти имах бюста, маце, живот щях да си живея, такъв бюст един на хиляда се среща, не мисли, че ти правя комплименти, аз това не го обичам. На освободеното столче до мене се покатери слабичко девойче с бретон до края на носа и почна да тропа си умручета по барплота, като викаше, бармен, бармен, пиене. Шумът пак стихна за момент и чух отзад двама да разговарят с трагичен шепот. А къде намери? При Буба. Познаваш ли го Буба? Инженер. И какво, истински ли е? Страшна работа, направо да умреш. Там и някакви таблетки трябват. Тихо, бе. Добре де, кой ни чува? Имаш ли? Буба ми даде едно пакетче, казва, това във всяка аптека го има на камари. На, гледай. Пауза. Де. Девон. Какво е това? Лекарство някакво, откъде да зная? Обърнах се. Единият бе червенобузест, с разкопчана до пъпариза и космати гърди. А другият, някак измъчен, с порест нос. Двамата ме погледнаха. Искате ли да пинем? Предложих аз. Алкохолик, каза порестият нос. Не дай, не дай, пет, намеси се червенобузестият. Не се впрягай, моля те. Ако ви трябва Девон, мога да ви услужа, високо казах аз. Те се отдръпнаха. Порестият нос почна предпазливо да се оглежда. С крайчеца на окото си забелязах, че няколко души се обърнаха към нас и застинаха в очакване. Да вървим, пет, рече полугласно червенобузестият. Да вървим, остави го тоя. Някой сложи ръка на рамото ми. Обърнах се и видях красив, почернял от слънцето мъж с силни мускули. Моля, казах аз. Приятелче, подхвана той доброжелателно, зарежи тая работа. Зарежи я, докато не е късно. Ти носорог ли си? Аз съм хипопотам, отвърнах язвително. Не дай така, сериозно ти говоря. Да не са тебе ли? До синьо. Добре де, не се разстройвай. Днес те тебе, утре, ти тях. А Девонът и всичко останало е гадост, можеш да ми вярваш. Много гадости има по света, но това вече е гадост над гадостите, разбираш ли? Момичето с бретона ме посъветва. Я му фръсни един в зъбите, какво се пъха? Шпионин кирлив. Пияна глупачка, спокойно рече онзи с загара и се обърна с гръб към нас. Гърбът му беше огромен, в опъната полупрозрачна риза, под която играеха едри, изпъкнали мускули. Не е твоя работа, отсече момичето зад гърба му. После се обърна към мен. Слушай, приятелю, извикай бармена, че нещо не ме чува. Дадох и чашата си и попитах. Какво ще правим? Ами сега всички ще тръгнем, отговори момичето. Още след първата глътка погледът ти се премрежи. А за правенето, както се случи. Ако не ти провърви, може и никъде да не влезеш. Ако пък искаш при меценатите, там трябват пари. Ти сигурно не си тукашен. У нас тая водка никой не я пие. Да беше разказал как е при вас. Никъде няма да ходя днес, ще отида в салона. Настроението ми е кирливо, нищо не помага. Мама казва, роди си дете. Ама пак е скука, за какво ми е? Тя затвори очи и отпусна брадичка върху оплетените си пръсти. Имаше нагъл и обиден вид едновременно. Опитах се да я размърдам, но тя престана да ми обръща внимание, после отново се развика. Бармен? Пиене. Бармен? Потърсих с очи вози. Никъде не я видях. Снегбарът започна да опустява. Всички бързаха на някъде. Аз също се смъкнах от столчето и излязох. По улиците се движеше поток от хора. Всички вървяха в една посока и след 5 минути стигнахме площада. Площадът бе голям и слабо осветен, широко полутъмно пространство, заградено от светлинния пръстен на фенерите и витрините. Бе пълно с хора. Те стояха плътно един до друг, мъже и жени, подрастващи, момчета и момичета, пристъпваха от крак на крак и чакаха нещо. Почти не се чуваха разговори. Тук там пламваха огънчетата на цигарите, осветявайки стиснати устни и хлътнали бузи. После в настъпилата тишина започна да бие часовник и над площада ярко пламнаха огромни плафонери. Бяха три, червен, син и зелен, с неправилна форма, във вид на заоблени триъгълници. Тълпата се люшна и замря. Край мен лекичко се размърдаха, гасейки цигарите си. Плафонерите за миг изгаснаха, а после започнаха да светват и гаснат поред. Червен, син, зелен, червен, син, зелен.
Усетих в лицето си вълна от горещ въздух, изведнъж главата ми се замая. Наоколо се разшаваха. Вдигнах се на пръсти. В центъра на площада хората стояха неподвижно, сякаш се бяха вцепенили и не падаха само защото са притиснати от тълпата. Червен, син, зелен, червен, син, зелен. В каменени вдигнати лица, черни разтворени уста, неподвижни изблещени очи. Под плафонерите даже не мигаха. Стана вече съвсем тихо и аз трепнах, когато близо до мен пронизителен женски глас викна «Транси». И веднага десетки гласове откликнаха «Транси! Транси!». Хората по тротуарите около площада равномерно запляскаха с ръце в такт с светването на плафонерите и заскандираха дружно «Транси! Транси! Транси!». Някой заби в гърба ми острия си лакът. Притиснаха ме, избутвайки ме напред към центъра на площада, под плафонерите. Направих крачка, още една, а после тръгнах през тълпата, като разблъсквах вцепенените хора. Две момчета, застинали като ледени висулки, изведнъж бясно се запердашиха, като трескаво се дърпаха един друг, дращеха се и се бъхтеха с всички сили, но неподвижните им лица си оставаха вдигнати към припламващото небе. Червен, син, зелен, червен, син, зелен. После неочаквано момчетата замряха. И тогава аз най-сетне разбрах, че това е необикновено весело. Всички се смеехме. Стана просторно, загърмя музика. Хванах едно чудесно момиче и се понесохме в танц, както преди, така както трябва, както е било много-много отдавна, както винаги, безгрижно, чак да ти се завърти главата, и всички ни се възхищаваха, а ние се отдръпнахме в страни и аз не пусках ръцете и за нищо не трябваше да говорим, и тя се съгласи, че шофьорът е много странен човек. Не мога да търпя алкохолиците, каза Римайер, този порест носе същински алкохолик, ами Девон, рекох аз, как така без Девон? Когато имаме забележителна зоологическа градина, биковете обичат да лежат в блатото, а от блатото през цялото време летят насекоми, Рим, казах аз, някакви глупаци твърдят, че си на 50 години, ама че глупости, не ти давам повече от 25, а това е вузи, аз и разказвах за тебе, но аз ви преча, каза Римайер, на нас никой не може да ни попречи, отвърна вузи, а това е Сус, най-добрият риболовец, а взел, че улучил един скат звезда точно в окото, и Хугер се подхлъзнал и паднал във водата, само това трябваше, да се удавиш, каза Хугер, виж, плувките ти се разтвориха, колко сте смешен, каза Лен, има една такава игра, на гангстери момче, помните ли, вие я играехте с Мария. Ах, колко ми е хубаво, защо никога до сега не ми е било толкова хубаво, жалко, та така хубаво може да бъде всеки ден, вузи, казах аз, грешка нямаме всички, вузи, хората никога до сега не са имали толкова важна задача, вузи, и ние я решихме, имаше само един проблем, един единствен в света, да се върне на хората духовното им съдържание, духовните грижи, не, Сус, рече вузи, аз много те обичам, Оскар, ти си чудесен, но прости ми, моля те, искам това да бъде Иван, аз я прегърнах и се сетих, че мога да я целуна, и казах, обичам те. Звезда голяма хищна морска риба с широко тяло и заострена опашка с кант. Б. П. Р. Бух. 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 Нещо започна да се пука с трясък в нощното небе и върху нас се посипаха остри звънки парчета, и веднага стана студено и неуютно. Бяха картечни откоси. Загърмяха картечни откоси. Лягай, вузи. Закрещях аз, макар че още нищо не разбирах, съборих я на земята и паднах върху нея, за да я скрия от куршумите, и тогава започнаха да ме бият по лицето. Тра-та-та-та-та. Край мен като ограда стърчаха вдървени хора. Някои започнаха да идват на себе си и като побъркани въртяха очи. Аз почти лежах на гърдите на корав като пейка човек и точно пред очите ми бе широко зейнала там уста с блестяща слюнка на брадичката. Син, зелен, син, зелен, син, зелен. Нещо липсваше. Носеха се пронизителни писъци, ругатни, някой се тръшкаше и крещеше истерично. Над площада се усилваше плътният моторен рев. С усилие вдигнах глава. Плафонерите бяха точно над мене, синият и зеленият светваха равномерно, а червеният бе изгаснал и от него се сипеха стъклени парченца. Тра-та-та-та-та. И зеленият плафонер изведнъж изпука и угасна. А в светлината на синия бавно проплаваха размахани криле, от които се откъснаха червеникавите мълнии на изстрелите. Пак се помъчих да се хвърля на земята, но това бе невъзможно, всички наоколо стояха като вкопани. Нещо гадно изтрещя съвсем близо до мен, стълб жълто-зелен дим се изви нагоре и завоня отвратително. Пук, пук,
Още два стълба увиснаха над площада. Тълпата нададе вой и се завъртя. Жълтият дим бе лютив като горчица, потекоха ми сълзи и слюнки, заплаках и се закашлях и всички наоколо също заплакаха, закашляха се и пресипнало завикаха. Гадове! Хулигани! Биинтелите! Отново се чу нарастващият рев на мотора. Самолетът се връщаше. Лягайте бе, идиоти! Закрещях аз. Околните се хвърлиха един върху друг. Тра-та-та-та-та-та! Този път картечарят не улучи и откосато цели дома отсреща, затова пък газовите бомби отново попаднаха точно в целта. Светлините около площада угаснаха, угасна и синият плафонер и в непрогледната тъмнина започна масов бой. Глава 7. Не зная как съм се добрал до този фонтан. Навярно имам здрави инстинкти, а най-обикновената студена вода бе точно това, което ми трябваше. Потопих се във водата, без да се събличам, и легнах. Веднага ми стана по-леко. Лежах по гръб, по лицето ми се сипеха пръски и това бе страшно приятно. Тук беше съвсем тъмно, през склоните и водата проблясваха бледи звезди и бе съвсем тихо. Кой знае защо, известно време следих една по-ярка звезда, която бавно се движеше по небето, а после съобразих, че това е ретранслационният спътник Европа, и си помислих колко е далече той от тук и колко обидно и безсмислено е всичко. Гнусната каша на площада, отвратителните ругатни и писъци, изхрачването на газовите бомби и вонята на вмирисано, от която ти се преобръщат стомахът и дробовете. Онези, които разбират свободата като умножаване и бързо утоляване на потребностите, спомних си аз, извръщават природата си, защото пораждат в себе си множество безсмислени и глупави желания, навици и нелепи измислици. Незаменимият пек обожаваше отшелника Зосима, докато се въртеше и потриваше ръце край подредената маса. Тогава бяхме сополиви курсанти и най-сериозно си въобразявахме, че изречения от този род в наше време могат да ти послужат само за да блеснеш с ерудиция и чувство за хумор. Изведнъж някой шумно плесна във водата на десетина крачки от мене. Отначало хрипливо кашляше, храчеше и се секнеше, така че аз побързах да се измъкна от водата, после започна да се плиска, за миг притихна и после изведнъж избухна в ругатни. Гниди безсрамни, ръмжеше той, прости тутки. Псета крастави. Поживи хора. Хиени вонящи, мръсници долни. Слегомани образовани, гадове. Пак се изхрачи яростно. Сякаш ги сърби, че хората се забавляват. По лицето ме настъпиха, гадове. Тихо изохка от болка. Да вървят по дяволите с това транси, ако пък отида още веднъж. Той пак застена и се надигна. Чуваше се как от него се стича вода. Смътно виждах в мрака клатушкащата се фигура. Той също ме забеляза. Ей, приятел, имаш ли по една цигара? Подвикна ми. Имах, отговорих аз. Гадове, рече. И аз не се сетих да ги извадя. Направо се плеснах с дрехите. Той прецапа и седна до мен. Някакъв дръвник ми настъпи бузата. И мене ме стъпкаха, съчувствено казах аз. Всички полудяха. Не, ти ми кажи, откъде вземат сълзлив газ? Продължаваше той. И картечници. И самолети, добавих аз. Самолетът е нищо. Възрази той. Самолет аз имам. Ефтино го купих, само 700 крони. И какво искат, не разбирам. Хулигани, казах аз. Трябва хубавичко да им се размажат физиономиите и това е. Той жлъчно се засмя. Ами, нали набих един? Така ще те подредят. Мислиш, не са ги били? И още как? Ама явно е било малко. В земята трябваше да ги натикаме, с цялото им котило, но изтървахме момента. А сега те ни бият. Народът омекна, там е цялата работа. Всички на всичко плюят. Изчука си 4 часа, напие се, и на транси, пък ако щеш, и с оръдие стреляй по него. Той отчаяно се плесна по мокрите хълбуци. А като слушам какви времена са били. Викна. Не смее ли да гъкнат? Само някой от тях да лавне. През нощта идват при него в бели мантии или там в черни ризи, в раз един в зъбите, и в лагер, да не лае. В училище, вика синът ми, все фашистите ругаят, ах, негрите обиждали, ах, учените преследвали до пълно унищожение, ах, лагерите, ах, диктатурата. Абе, не да ги преследват трябвало, ами в земята да ги натикат, за семе да не остане. Той силно подсмръкна и избърса носа си с ръка. Утре сутринта съм на работа, а цялата ми физиономия се смъкна. Да отидем да пинем, че на всичко отгоре ще се простудим.
Промъкнахме се през храстите и изскочихме на улицата. Тук зад ъгъла е Любимка, каза той. Любимка бе пълна с измокрени полуголи хора. Според мен всички бяха потиснати, сякаш смутени, и мрачно се хвалеха един пред друг с синините и дръскотините си. Няколко момичета, само по бикини, наобиколили електрокамината, сушаха полите си, от време на време някой невинно ги потупваше наголо. Спътникът ми веднага се провря в тълпата и като размахваше ръце и постоянно се секнеше с два пръста, започна да призовава да ги забием, гадовете, в земята. Вяло се съгласяваха. Поисках руска водка, а когато момичетата се отдръпнаха и облякоха, снех якето си и седнах до камината. Барменът постави пред мен чашата и отново се върна на бара, решаваше кръстословица в едно дебело списание. Посетителите разговаряха. И защо, питам, трябва да се стреля? Не са се настреляли ли? Сякаш са деца, ей богу! Само рушат имуществото. Бандити, по-лошо от гангстери, само че, ваша работа, но това транси също е гадост. Точно тъй. Преди време моята казва, аз тебе, татко, те видях, ти, казва, татко, беше син като мъртвец и много страшен, а пък тя е само на 10 години, леко ли ми беше да я гледам в очите, а? Ей, вие, обади се барменът, без да вдига глава. Кажете ми развлечение с 4 букви. Е, добре. А кой е измислил всичко това? И трансито, и ароматерите. А, тъй де. Ако си прогизнал, най-добре бренди. Чакахме го на моста. Гледаме, идва очилатият и носи една такава тръба с стъкла. Като го хванахме, и през моста. С очилата му заедно и с тръбата, само с кръка пририта. А после тича ноздрата, дошъл значи в съзнание, подлежда от моста, онзи там рита. Абе, момчета, вика, вие пияни ли сте, това не е оня, тоя, вика, за първи път го виждам. Според мен трябва да се издаде закон, ако си семеен, няма какво да се мотаеш на транси. Ей, вие, викна барменът. А как ще бъде литературно произведение с 7 букви? Книжка ли? Аз пък имах в моя взвод 4 интели, картечари. Точно така, биеха се като дяволи. Помня, като бягахме от складовете, нали знаете, там сега фабрика строят, и двама останаха да ни прикриват. Между другото никой не ги беше молил, съвсем сами се предложиха. А после се върнахме, а ония висят един до друг на порталния екран, голи, и всичко им изтръгнали с нажежени клещи. Ей, такава работа, разбираш ли? А сега си мисля, къде са, да речем, днес останалите двама? Може би те ме подредиха с сълзлив газ, такива на всичко са способни. Кого ли не окачваха? И нас са ни окачвали за разни места. В земята трябва да ги забием душия и толкова. Тръгвам. Какво да седя тук? Обадиха ми се киселините. А там сигурно всичко са оправили. Ей, бармен, момичета, по още едно и край. Якето ми изсъхна. Облякох го и когато снег барът опустя, прехвърлих се на една масичка и се загледах в двама изискано облечени възрастни мъже в ъгъла, които пиеха коктейл с сламки. Веднага се хвърляха в очи, и двамата, въпреки топлата нощ, в строги черни костюми и черни вратовръзки. Не разговаряха, само единият през цялото време си поглеждаше часовника. После се отплеснах. Е, доктор Опир, как ви се видя това транси? Бяхте ли на площада? Е не, вие, разбира се, не сте били. Жалко. Интересно би било да научим какво мислите за това. Впрочем, вървете по дяволите. Защо трябва да ме интересува какво мисли доктор Опир? Какво мисля самият аз за това? Ей ти, висококачествена фризьорска суровина, какво мислиш за това? По-скоро да се аклиматизирам. Не ми тъпчете главата с индукция, дедукция и технически методи. Най-важното е по-бързо да се аклиматизирам. Да се почувствувам свой сред тях. Ето те всички пак тръгнаха към площада. Въпреки това, което стана, отново тръгнаха към площада. Аз нямам ни най-малко желание да отида там. С удоволствие бих се прибрал сега вкъщи и бих изпробвал новото си легло. А кога ще ходя при риболовците? Интели, Девон и риболовци. Интели, може би това е местната златна младеж. Девон. Девона трябва да го имам предвид. Заедно с Оскар. А сега риболовците. Риболовците са малко вулгарни, тихо, но не шепнешком, каза един от черните костюми. Всичко зависи от темперамента, отвърна другият. Лично аз никак не осъждам Караган. Виждате ли, аз също не го осъждам. Малко ме шокира това, че той си взе пая.
Един джентълмен не би постъпил така. Извинете, но Караган не е джентълмен. Той е само директор-разпоредител. От тук и неговата дребнавост, меркантилност и известна, бих казал, селендурщина. Да не бъдем толкова строги. При риболовците е интересно. И ако говорим честно, не виждам защо да не се заемем с тях. Старото метро е напълно почтено място. Уайлд е по-елегантен от Нивел, но това не е причина да се отказваме от Нивел. Вие сериозно ли говорите? Веднага съм готов. Между другото 2:55. Ще тръгваме ли? Те станаха, приятелски учтиво се сбогуваха с бармена и тръгнаха към изхода, елегантни, спокойни, снисходително високомерни. Страшен късмет. Шумно се прозях, измърморих, да взема да отида на площада. И ги последвах, размествайки столчетата. Улицата бе слабо осветена, но веднага ги видях. Те не бързаха. Този, който вървеше отдясно, бе по-нисък и когато минаваха под фенерите, се виждаше, че косата му е мека и рядка. Мисля, че не разговаряха повече. Заобиколиха градинката, свиха в една съвсем тъмна уличка, отдръпнаха се от някакъв пиян, който се опита да ги заговори, и изведнъж, без да се оглеждат, се вмъкнаха в градината пред голяма мрачна къща. Чух как шумно хлопна тежка врата. Беше 2:52. Блъснах пияния, влязох в градината и приседнах под един люляков храст на боядисана с сребърна боя пейка. Пейката беше дървена, пътечката през градината, посипана с пясък. Входът на дома се осветяваше от сине лампичка и аз различих двете кариатиди звезда, които поддържаха балкона над вратата. Не ми приличаше на вход на метро, но това още нищо не значеше и реших да почакам. Звезда – женска скулпторна фигура, която служи вместо стълб за подпора и като украса на сграда град. Б. П. Р. Не ми се наложи да чакам дълго. Прошумоляха стъпки и на пътечката се появи тъмна фигура в пелерина. Беше жена. Не разбрах веднага защо ми се стори позната гордо вдигнатата и глава с висока прическа, в която на звездната светлина блестяха едри камъни. Станах насреща и като се стараех да придам на гласа си на смешливо почтителна интонация, казах: «Закъснявате, госпожо, вече минава 2:00. Тя ни най-малко не се изплаши. Какво говорите?» Възкликна. «Нима часовникът ми изостава». Беше същата жена, която се скара с шофьора на фургона, но тя, разбира се, не ме позна. Жените с такава капризна долна устна никога не помнят случайните си познати. Хванах я под ръка и ние се качихме по широките каменни стъпала. Вратата се оказа тежка като капак на реакторен кладенец. Във фоайето нямаше никого. Жената хвърли в ръцете ми пелерината си и тръгна напред, без да се оглежда, а аз се забавих за секунда, за да хвърля поглед на огромното огледало. Браво на майстор Галей, но все пак е добре да бъда в сянка. Влязохме в залата. Не, това бе всичко друго, но не и метро. Залата бе голяма и невероятно старомодна. Стените бяха облицовани с черно дърво, на височина 5 метра минаваше галерия с балюстрада. От просторния таван тъжно се усмихваха само с устни розови светло-руси ангели. Почти цялата зала бе заета от подредени в редици меки масивни кресла, тапицирани с щампована кожа. В креслата, небрежно отпуснати, се бяха разположили елегантно облечени хора, повече възрастни мъже. Те гледаха към дъното на залата, където на фона на съвършено черно кадифе сияеше ярко осветена картина. Никой не се обърна към нас. Дамата се понесе към първите редове, а аз седнах в кресло, по-близо до вратата. Бях почти сигурен, че напразно съм дошъл тук. В залата мълчаха и покашляха, от дебелите пори кротко се виеха синкави струйки дим, множество плешивини спокойно сияеха под електрическия полилей. Обърнах се към картината. Не съм много добър познавач на живописта, но според мен това бе Рафаел и ако не оригинал, то доста изкусно копие. Чу се меден звън и в същия миг до картината се появи висок слаб човек с черна маска, облечен от главата до петите в черно трико. Следваше го, накуцвайки, гърбаво джудже в червена роба. В късите си протегнати ръце джуджето носеше огромен, твърде зловещ на вид меч, който хвърляше слаби отблясъци. То замря вдясно от картината, а маскираният човек излезе напред и глухо заговори. В съответствие с законите и постановленията на благородното дружество на меценатите и в името на святото и неповторимо изкуство, с властта, дадена ми от вас, аз разгледах историята и достоинствата на тази картина и сега. Моля, спрете! Раздаде се зад мен рязък глас. Всички се обърнаха.
Аз също се обърнах и видях, че в упор ме гледат трима млади, явно много яки мъже в изискани старомодни тъмни костюми. На дясното око на единия блестеше монокъл. Няколко секунди се разглеждахме един друг, после бузата на човека с монокъла трепна и монокълът падна. Веднага станах. Те бързо тръгнаха към мене, стъпвайки меко и безшумно като котки. Опитах креслото, бе твърде масивно. Хвърлиха се отгоре ми. Посрещнах ги както можах и отначало всичко вървеше добре, но много бързо разбрах, че имат боксове, и едва успях да ги избягна. Притиснах се с гръб към стената и ги гледах, те, дишайки тежко, също ме гледаха. Оставаха още двама. В залата покашляха. По дървената стълба от галерията бързо се спуснаха още четирима, в цялата зала се чуваше как скриптят и скърцат стъпалата. Лошо става, помислих си и се хвърлих да пробия. Трудна работа, съвсем като в Манила, но там бяхме двама. По-добре да стреляха, тогава бих отнел нечия пистолет. Но шестимата ме посрещнаха с боксове и гумени палки. За щастие поне бе много тясно. Лявата ми ръка излезе от строя, когато четиримата изведнъж отскочиха, а петият извади плоско блестящо шише и ме обля с някаква студена гадост. В залата тутък си изгасна светлината. Тези номера ми бяха познати, сега те ме виждаха, а аз тях – не. И сигурно това щеше да ми е краят, но в този момент някакъв глупак отвори вратата и се провикна с дебелия си бас. Моля за извинение, ужасно закъснях и така съжалявам. Хвърлих се към светлината, събаряйки всичко по пътя си, повалих закъснелия, прелетях през фоайето, избих парадната врата и като придържах лявата си ръка с дясната, хукнах да бягам по пясъчната пътечка. Никой не ме преследваше, но пробягах две улици, докато се сетя да спра. Свлякох се в една градинка и дълго лежах в острата трева, като поемах с уста топлия, наситен с изпарения въздух. Веднага се насъбраха любопитни. Те стояха в полукръг и жадно ме зяпаха, без да продумат. Махайте се! Казах най-накрая, като се надигнах. Те припряно се отдалечиха. Постоях, докато съобразя къде се намирам, после се затътрих към къщи. За днес ми стигаше. Така и нищо не разбрах, но ми бе напълно достатъчно. Каквито и да бяха тези членове на благородното дружество на меценатите, тайни поклонници на изкуството, оцелели артистократи, заговорници или не знам какви още, те се биеха жестоко и безпощадно и най-големият глупак в залата явно се оказах аз. Минах площада, където цветните плафонери отново равномерно припламваха и стотици истерични гърла крещяха. Транси! Транси! За това също нямах вече желание. Приятните сънища, разбира се, винаги са по-добри от неприятната действителност, но нали не живеем на сън? В заведението, където се бяхме отбили с вузи, изпих бутилка ледена минерална вода, починах си, позяпах полицейския патрул, мирно насядал пред бар плота, после излязох и завих по своята крайградска. Зад лявото ми ухо набъбваше цици на колкото топче за тенис. Прилушаваше ми и вървях бавно, като гледах да съм по-близо до оградата. По едно време чух зад гърба си стъпки и гласове. Мястото ти беше в музея, а не в кръчмата? Нищо подобно. Не съм пиян. Как не разбирате, само една бутилка мозел. Ама че гадост. Напил се, хванал някакво момиче. Какво общо има момичето? Тя е просто модел. Сбил се заради момиче, нас накара да се бием заради момиче. Защо, по дяволите, вярвате на тях, а не на мен? Защото си пиян. Същият кучи син като тях, даже по-лош. Нищо. Он е негодник с гривната, много добре го запомних. Пуснете ме. Сам ще отида. Нищо, братле, не си запомнил. Моментално ти избиха очилата, а без очила не си човек, а сляпо черво. Не ритай, че да не влезеш в фонтана. Предупреждавам те, още една такава постъпка и ще те изгоним. Пиян културтрегер, ама че гадост. Абе, не мучай ти морал, дай на човека да се наспи. Момчета, ето го негодника. Улицата беше пуста и негодникът очевидно бях аз. Можех вече да сгъвам и да изправям лявата си ръка, но все още много ме болеше и спрях, за да ги пропусна. Бяха трима. Млади момчета с еднакви каскети, нахлупени над очите. Единият, нисък и набит, явно се забавляваше, докато стискаше под ръка другия, едър, муцунест, с клатушкаща се походка и неочаквани изблици. Третият, слаб и дълъг, с тясно мургаво лице, вървеше отстрани с ръце зад гърба си.
Като се изравни с мене, разпасаният дънгалак решително се спря. Ниският се опита да го дръпне, но напразно. Дългият направи няколко крачки и също спря, като нетърпеливо гледаше през рамо. Падна ли ми, говедо? Закрещя пияният, като налиташе да ме хване за гърдите с свободната си ръка. Отстъпих към оградата и казах, обръщайки се към ниския. Не съм ви закачал. Престани да безобразничиш. Рязко каза дългият отдалеч. Аз тебе отлично те запомних. Крещеше пияният. Няма да ми избягаш. Ей, сега ще си разчистим сметките. Той полека-лека се приближаваше до мен, влачейки след себе си ниския, вкопчен в него като полицейски булдог. Ама това не е оня. Уговаряше го ниският и това много го забавляваше. Оня отиде на транси, а той е трезвен. Не можеш ме излъга. Предупреждавам те за последен път, ще те изгоним. Изплашил се, мерзавецът. Гривната си свалил. Но ти не го виждаш. Ти си без очила, тъпако. Всичко виждам отлично. А даже и да не е оня. Спри най-после. Дългият накрая се приближи и се вкопчи в пияние от другата му страна. Хайде, вървете. Каза ми той неприязнено. Какво сте се спрели наистина? Не сте ли виждали пиян? Не, от мене няма да избягаш. Тръгнах. До нас бе вече съвсем близко. Компанията шумно се влачеше след мене. Да знаете, ясен ми е като бял ден. Цар на природата. Напил се до повръщане, размазал на някого физиономията и него го подредили порядъчно, и нищо повече не му трябва. Пуснете ме да му натрия носа. Докъде си я докарал, водим те като гангстер. Ами хич не ме води. Мразя ги. Транси. Водки. Жени. Пача без мозък. Да, разбира се, успокой се. Само не падай. Стига ур. Упреци. Омръзнахте ми с вашето фарисейство. Пу. Ритант. Танство. Да ги разкъсаме трябва. Да стреляме. Да изтрием всички от лицето на земята. Ох, че се е насмукал. Аз си помислих, че е поизтрезнял. Аз съм трезвен. Всичко помня. На 28-ми. Не е ли така? Млъкни, тъпако. Шшшшт. Вярно. Врагът не спи. Момчета, тук някъде имаше шпионин. Аз разговарях с него. Гривната си, гадът, свалил. Но аз този шпионин до 28-ми. Абе, млъкни бе. Ше-ше-ше-ше-те. Край. Нито дума повече. И не се тревожете, минометите са от мен. Ще го убия тоя кучи син. По враговете насци. Цивилизацията. 1500 метра сълзлив газ, лично. 6 сектора. Ех. Бях вече пред вратата на дома си. Когато се обърнах, едрият момък лежеше ничком, ниският бе приклекнал над него, а дългият стоеше на разстояние и потъркваше дясната си длан с лявата. И защо го направи? Каза ниският. Направо го усъкати. Стига дрънканици, яростно рече дългият. Няма да се отучим да дрънкаме. Няма да се отучим да пием водка. Стига. Да бъдем като децата, доктор Опир, помислих си и колкото може по-безшумно се промъкнах в двора. Задържах леко вратата, за да не хлопне. А къде е онзи? Попита дългият, като понижи глас. Кой? Онзи тип, дето вървеше отпред. Зави някъде. Не забеляза ли къде? Слушай, не ми беше до него. Жалко. Е, добре, хващай го, да вървим. Отстъпих в сянката на ябълките и видях как повлякоха пияние по край вратата. Пияният страшно хриптеше. В къщата бе тихо. Отидох в стаята си, съблякох се и взех горещ душ. Якето и гащетата ми понамирисваха на сълзлив газ и бяха покрити с мазни петна от светещата течност. Хвърлих ги в утилизатора. После се огледах в огледалото и още веднъж се очудих колко леко съм се отървал, под отина за духото, солидна синина на лявото рамо и няколко ожулени места по ребрата. Изранени юмруци. На нощната си масичка намерих съобщение, в което почтително ме молеха да внеса парите за квартирата за първите 30 денонощия. Сумата се оказа доста големичка, но напълно приемлива. Отброих няколко банкноти и ги пъхнах в предвидливо оставения плик, а после легнах в кревата, като подложих здравата си ръка под главата. Чершафите бяха прохладни, шумолящи, през отворения прозорец нахлуваше соленият морски въздух. На духото ми галевно жужеше фонорът.
Исках да поразмисля малко, преди да заспя, но бях твърде уморен и бързо се унесох. Събуди ме някакъв звук, отворих очи и се заслушах. Някъде наблизо тънък детски глас извиваше нещо подобно на плач или песен. Внимателно се надигнах и се наведох през прозореца. Тънкият пресеклив глас бърбореше. Щом постоят малко в ковчезите, излизат и живеят като живи сред живите. Чу се хлипане. Отдалеч до сущ бръмчене на комар, се носеше. Транси. Транси. Жалният глас произнесе. Забъркал кръв и пръст, не ще яде. Помислих си, че пияната Вузи плаче и нарежда горе в стаята си, и полугласно я повиках, Вузи. Никой не отговори. Тънкият глас извика, махни се от косите мои, махни се от месото мое, махни се от костите мои. И разбрах кой е. Прескочих перваза, тупнах в тревата и влязох в градината, като се ослушах откъде иде хлипането. Между дърветата се показа светлина и скоро се озовах пред гаража. Вратите бяха полуотворени, погледнах вътре. Там стоеше огромен блестящ опел. На работната маса горяха две свещи. Миришеше на ароматизиран бензин и горещ восък. Под свещите на пейката седеше Лен в бяла, дълга до петите нощница, бос, с дебела раздърпана книга на коленете. Той ме гледаше с ококорени очи и лицето му бе съвсем бяло и вкаменено от ужас. Какво правиш тук? Попитах високо и влязох. Той ме гледаше мълчаливо, после започна да трепери, чувах как зъбите му тракат. Лен, приятелю, казах аз. Ама ти наистина не ме позна. Аз съм Иван. Той изтърва книгата и скри ръце под мишниците си. Лицето му се покри с пот, също както сутринта. Седнах до него и го прегърнах през раменете. Той безсилно се отпусна върху мене. Тресеше го. Погледнах книгата. Някой си доктор не бе ощастливил човечеството с въведение в науката некромантия. Ритнах книгата под масичката. Чия е тази кула? Попитах силно. Мамината. Отличен Форд. Това не е Форд. Това е Опел. Наистина е Опел. Около 200 мили сигурно? Да. А къде си намерил свещи? Купих ги. Тъй ли? Не знаех, че в наше време се продават свещи. А тук какво? Лампата ли е изгоряла? Излязох, разбираш ли, в градината да си откъсна ябълка, гледам, в гаража свети. Той се притисна до мене и каза шепнешком. Вие постойте още малко. Добре. Искаш ли да изгасим светлината и да дойдеш при мене? Не, там не може. Къде не може? При вас. И вкъщи не може. Той бе дълбоко убеден в думите си. Още дълго няма да може, докато не заспят. Кой? Те. Кои те? Те. Чувате ли? Заслушах се. Чуваше се само как клонките шумолят от вятъра и някъде много далече крещят. Транси. Транси. Нищо особено не чувам, казах аз. Защото не знаете. Вие сте нов тук, а те не закачат новите. Но кои са все пак те? Всички. Видяхте ли онзи мазник с копчетата? Пети. Видях го. Защо да е мазник? Според мен съвсем нормален човек. Лен скочи. Елате, прошепна. Ще ви покажа. Само че тихо. Излязохме от гаража, прокраднахме се към къщата и завихме зад ъгъла. Лен през цялото време ме държеше за ръката. Дланта му бе студена и мокра. Ето, вижте, каза. Гледката наистина бе страшничка. На верандата на хазайте, провирял неестествено извитата си глава през перилата, лежеше моят митничар. Живачната светлина от улицата падаше върху лицето му, то бе синьо, подпухнало и покрито с тъмни вадички. През притворените му клепачи се виждаха мътните, събрани в горната част на носа очи. Ходят между живите като живи, на дневна светлина, бърбореше Лен и се държеше за мен с две ръце. Кимат и се усмихват, но нощем лицата им са бели и кръвта избива по лицата им. Приближих до верандата. Митничарят бе по пижама. Дишаше хрипливо и миришеше на коняк. Лицето му бе в кръв, сякаш бе паднал по очи върху счупено стъкло. Той просто е пиян, казах високо аз. Пиян човек. Хърка. Противно е. Лен поклати глава. Нов сте, прошепна той. Нищо не виждате. Аз видях. Отново го втресе. Бяха много. Тя ги доведе. И я донесоха. Имаше луна. Те я отрязаха върха. Тя крещеше, така крещеше. А после започнаха да ядат с лъжици. И тя ядеше, и всички се смееха, като я гледаха да крещи и да се мята. Кой? Кого?
А после я затрупаха с дърва и я изгориха. И танцуваха край огъня. А после заровиха всичко в градината. Тя отиде с колата за лопата. Всичко видях. Искате ли да ви покажа къде я заровиха? Виж какво, приятелю, рекох аз. Ела при мене. Защо? Да спим, за това. Всички отдавна спят, само ние с теб бъбрим тук. Никой не спи. Вие сте съвсем нов. Сега никой не спи. Сега не бива да се спи. Да вървим, повторих аз. Ела при мене. Няма да дойда, дръпна се той. Не ме докосвайте. Не съм изричал името ви. Сега ще си сваля колана, казах заплашително, и ще те нашибам по задника. Изглежда, това малко го успокои. Той отново се вкопчи в ръката ми и замълча. Да вървим, приятелю, да вървим, настоях аз. Ти ще спиш, а аз ще седя до тебе. И ако нещо се случи, веднага ще те събудя. Вмъкнахме се през прозореца в моята спалня. Лен категорично отказа да влезе в къщи през вратата и аз го сложих в леглото. Имах намерение да му разкажа приказка, но той веднага заспа. Лицето му бе измъчено и през цялото време се стряскаше на сън. Преместих креслото до прозореца, завих се с одеялото и изпуших една цигара, за да се успокоя. Опитах се да мисля за Римайер, за риболовците, които така и не открих, за това, което трябваше да се случи на 28-ми, но нищо не излизаше и това ме дразнеше. Дразнеше ме, че не мога да се заставя да мисля за работата си като за нещо важно. Мислите се разбягваха, прииждаха емоции, не толкова мислех, колкото чувствувах. Чувствувах, че не напразно съм пристигнал тук, но в същото време имах усещането, че съм пристигнал съвсем не за това, за което трябва. Ален спеше. Той не се събуди даже когато пред оградата забунтя мотор, хлопна се вратата на автомобил, развикаха се, разсмяха се и зареваха на няколко гласа и аз тъкмо реших, че пред дома ми се извършва престъпление, когато се оказа, че всъщност се е върнала вози. Като си пееше весело, тя започна да се съблича още в градината, небрежно окачвайки по ябълките полата, блузката си и т.н. Не ме забеляза, влезе в къщи, помота се малко в стаята си горе, изтърва нещо тежко и накрая притихна. Беше около 5 часа. Над морето се зазоряваше. Глава 8. Когато се събудих, Лен вече го нямаше. Рамото така ме болеше, че болката стягаше чак темето, и аз си дадох дума през целия ден да не забравям, че да се движиш е опасно. Като пъшках и мислех колко съм болен и жалък, направих някакво подобие на утринна гимнастика, измих се как да е, взех плика с парите и се запътих към Леля Вайна, минавайки през вратите с рамото напред. Във вестибюла нерешително спрях, в къщата бе съвсем тихо и не бях сигурен, че хазайката е станала. Но в този момент нейната врата се отвори и оттам излезе митничарят Пети. Явиш ти, помислих си. Нощта с Пети приличаше на препил удавник. Сега, на дневна светлина, напомняше жертва на хулиганско нападение. Долната част на лицето му бе разкървавена. Свежата кръв блестеше като лак на брадичката му и той държеше под челюстта си носна кърпичка, за да не изцапа белоснежния мундир с шнурчетата. Лицето му бе напрегнато, очите се кривяха, но, общо взето, се държеше очудващо спокойно, сякаш да пада по очи в счупени стъкла. За него бе най-обикновено нещо. Малка неприятност. С кого ли не се случва, не обръщайте, моля ви, внимание, всичко ще се оправи. Добро утро, измърморих аз. Добро утро, вежливо, малко под носа си отговори той, като внимателно подсушаваше брадичката си. Какво се е случило с вас? Да ви помогна ли? Дреболия, каза той. Столът падна. Вежливо се поклони и като мина покрай мене, излезе от къщата, без да бърза. Изпратих го с поглед, изпълнен с много неприятно чувство, а когато отново се обърнах, пред мен стоеше Леля Вайна. Тя се бе облегнала грациозно на вратата, чистичка, розова, напарфюмирана, и ме гледаше така, сякаш бях генерал-полковникът Тур или поне щабният майор Пол. Добро утро, ранно пиле, изчурлика тя. Аз си викам, кой ли разговаря в къщи по това време? Все не се решавах да ви обезпокоя, заговорих аз със светски поклон и мислено изревах от болката в рамото. Добро утро и позволете да ви връча. Колко мило! Веднага си личи истинският джентълмен. Генерал-полковник Тур казваше, че истинският джентълмен никога не кара да чака. Никога. Никого. В този момент забелязах, че тя бавно, но твърде упорито ме избутва от вратата.
В нейния хол бе тъмно, явно шторите бяха спуснати и във вестибюла лъхна на нещо сладко. Наистина не трябваше толкова да бързате. Най-после тя зае удобна позиция и с небрежно плавно движение затвори вратата. Но можете да бъдете сигурен, че ще се умея да оценя любезността ви. Вози още спи, а е време да приготвям Лен за училище, така че, извинете ме. Между другото новите вестници са на верандата ви. Благодаря, отстъпих аз назад. Ако имате търпение, заповядайте след час на чашка сметана. За съжаление трябва да изляза, казах аз и се сбогувах. Вестниците бяха 6. 2 местни, илюстрирани, дебели като алманаси, един столичен, 2 разкошни седмичника и неизвестно защо арабският Елгония. Елгония отделих, а останалите прегледах, като преглъщах новините с сандвичи и отпивах горещо какао. В Боливия правителствените войски след упорити боеве завладели град Рес, бунтовниците били изтласкани задрекабени. В Москва на Международния конгрес на ядрените физици Хагертън и Соловьов представили проект на промишлено съоръжение за получаване на антивещества. Третьяковската галерия гостува в Леополдвил, утре ще бъде официалното откриване. От базата Старият изток на Плутон в зоната на абсолютно свободния полет е пусната поредната серия безпилотни устройства, с 2 от 4-те устройства връзката временно е изгубена. Генералният секретар на ООН е изпратил на генералисимус Орелианос официално послание, в което го предупреждава, че в случай на повторно използване на атомни гранати от екстремистите в Елдорадо ще влязат полицейски части на ООН. При изворите на река Куан за Централна Ангола археологическа експедиция на Академията на науките на ОАР открила останки от циклопски строеж звезда, издигнат, както се предполага, много преди ледниковия период. Група специалисти от Обединения център за изследване на субелектронните ретринитивни структури преценяват, че запасите от енергия, с които разполага човечеството, са достатъчни за още 3 милиарда години. Космическият отдел на ЮНЕСКО съобщава, че чистият относителен приръст на населението от извънземните бази и плацдарми се приближава до приръста на населението на Земята. Ръководителят на английската делегация в ООН е излязъл от името на великите държави с проект за пълна демилитаризация, макар и по насилствен път, на все още милитаризираните райони по земното кълбо. Звезда съоръжение от големи каменни блокове без свързващ разтвор, чието издигане в Древна Гърция било приписвано на циклопите. Б. П.Р. Съобщенията кой колко килограма вдигнал и кой колко гола в чия врата вкарал изобщо не четох. От местните съобщения ме заинтересуваха 3. Градският вестник Радостта на живота пишеше, тази нощ група злосторници с частен самолет отново извършиха въздушно нападение над площада на звездата, пълен с почиващи си граждани. Хулиганите изстреляха няколко картечни реда и хвърлиха 11 газови бомби. В резултат на настъпилата паника няколко мъже и жени получиха тежки наранявания. Нормалната почивка на стотици порядъчни хора бе нарушена от нищожна групичка, с ваше позволение, интелигенти, бандити, при явното нехайство на полицията. Председателят на Дружеството за старата добра родина срещу вредните влияния заяви пред наш кореспондент, че Дружеството има намерение да поеме опазването на заслужената почивка на съгражданите си в свои ръце. Председателят недвусмислено даде да се разбере кого именно народът смята за източник на вредната зараза, бандитизма и милитаризираното хулиганство. На 19-та страница вестникът бе отделил една колона за статията на изтъкнатия представител на най-новата философия, лауреата на литературни награди доктор Опир. Статията се наричаше «Свят без грижи». Доктор Опир с красиви думи и много убедително обосноваваше всемогъществото на науката, призоваваше към оптимизъм, заклеймяваше мрачните скептици оплюватели и призоваваше да бъдем като децата. Особена роля за формирането на психологията на съвременния, т.е. безгрижния човек той отреждаше на методите на вълновата психотехника. Спомнете си какъв великолепен заряд от бодрост и добро настроение ви дава светлият, щастливият, радостният сън. Възкликваше представителят на най-новата философия. И не напразно сънят като средство за лекуване на много психични заболявания е известен повече от 100 години.
Но нали всички ние сме малко болни, разболяват ни нашите грижи, съсипват ни дреболиите на бита, дразнят ни наистина редките, но тук там все още запазили се и понякога срещащи се неуредици, неизбежните недоразумения между отделните индивидуалности, нормалната, естествена сексуална неудовлетвореност и недоволството от себе си, така присъщо на всеки гражданин. И както ароматният шампуан измива от умореното тяло праха от пътищата, така и радостното съновидение измива и пречиства изтощената душа. И ние вече не се страхуваме от никакви грижи и неуредици. Знаем, ще удари часът и невидимото излъчване на генератора на мечти, който аз заедно с населението съм склонен да наричам с галевното име транси, ще ни изцели, ще ни изпълни с оптимизъм, ще ни върне радостното усещане на битието. По-нататък доктор Опир обясняваше, че трансито е абсолютно безвредно в физическо и психическо отношение и че нападките на недоброжелателите, които го сравняват с наркотиците и демагогски оплакват дремещото човечество, не могат да не предизвикат у нас тягостно недоумение, а може би и по-силни и страшни за тях, недоброжелателите, чувства. В заключение доктор Опир обявяваше щастливия сън за най-добър вид почивка, смътно намекваше, че трансито е най-доброто средство срещу алкохолизма и наркоманията, и настояваше да не се смесва то с други неапробирани от медицината средства за вълново въздействие. Седмичникът Златни дни съобщаваше, че от Държавната картинна галерия е откраднато ценно платно, принадлежащо според мнението на специалистите на четката на Рафаел. Седмичникът обръщаше внимание на компетентните органи, че този престъпен акт е трети поред за изтеклите 4 месеца и че нито едно от откраднатите по-рано произведения на изкуството не е било намерено. Общо взето, в седмичниците нямаше какво да се прочете. Бегло ги разлистих и ми направиха твърде тягостно впечатление. Бяха пълни с потискащи остроумия, бездарни карикатури, сред които с особена глупост изпъкваха сериите без думи, с биографии на посредствени личности, сладникави очерци из живота на различни слоеве от населението, с кошмарни фотосерии вашият мъж в службата и у дома, с безкрайни полезни съвети какво могат да свършат ръцете ти, без, не дай Боже, при това да се ангажира главата ти, с страстни идиотски нападки срещу пиянството, хулиганството и разврата, както и познатите ми вече призиви за записване в кръжоци и хорове. Имаше и спомени на участници в безредиците и борбата срещу престъпността, литературно обработени от някакви магарета, лишени от съвест и литературен вкус, белетристични упражнения на явни графомани с сълзи и страдания, с подвизи, велико минало и сладостно бъдеще, както и безкрайни кръстословици, игрословици, ребуси и загадъчни картинки. Запокитих тая купчина непотребна хартия въгъла. Ама че тъпотия цари тук. Треперят над глупака, отглеждат го грижливо, торят го. Глупакът е станал норма, още малко и глупакът ще стане идеал и докторите по философия ще поведат около него възторжено хоро. А вестниците водят хорото още от сега. Ах, какъв си ни чудесен, глупако! Ах, какъв си бодър и здрав, глупако! Ах, какъв си оптимист, глупако, и колко си, глупако, умен, какво тънко чувство за хумор имаш и колко бързо решаваш кръстословици. Най-важното е само да не се вълнуваш, глупако, всичко е толкова хубаво, всичко е прекрасно, и науката е на твоите услуги, и литературата, за да ти е весело, глупако, и за нищо да не мислиш. А всякакви там вредно влияещи хулигани и скептици ние с тебе, глупако, ще ги пометем с тебе, и да не ги пометем. Ама те какво? Повече от другите ли искат? Тъжно, тъжно. Що за проклятие виси върху хората, каква е тази страшна приемственост на заплахите и опасностите? Империализъм, фашизъм. Десетки милиони разбити съдби, погубен живот. В това число милиони загинали глупаци, зли и добри, виновни и невинни. Последните схватки, последните преврати са най-безмилостни, защото са последни. Оглавни престъпници, озверели от безделие офицери, всякаква сган от бившите разузнавания и контраразузнавания, отекчена от еднообразието на икономическия шпионаж, алчна за власт. Трябваше да се върнем от космоса, да излезем от заводите и лабораториите, да върнем в строя войниците. Е, добре, справихме се. Ветрецът разлиства история на фашизма в краката ми.
Не успяхме да се нарадваме до носите на безоблачните хоризонти, когато от черните входове на историята изпълзяха оцелели престъпници с късоцевни автомати и саморъчни квантови пистолети, гангстери, гангстерски шайки, гангстерски корпорации, гангстерски империи. Дребни, тук-там срещащи се още неуредици, ни уверяваха докторите опировци, а през прозорците на университетите летяха бутилки с напалм, хулигански банди завземаха градовете, музеите горяха като свещи. Е, добре. Изблъскахме с локти докторите опировци, отново се върнахме от космоса, отново излязохме от заводите и лабораториите, върнахме в строя войниците, справихме се. Отново безоблачни хоризонти. И пак изпълзяха опировците, пак замъркаха седмичниците и пак от същите черни входове потече гной. Тонове хероин, цистерни с опиум, море от спирт. И още нещо, което за сега даже няма име. И отново при тях всичко виси на косъм, а глупаците решават кръстословици, танцуват фляки и искат само едно, да е весело. А някъде някой полудява, някой ражда деца идиоти, някой странно умира във ваната, някой не по-малко странно умира при някакви риболовци, а меценатите охраняват страстта си към изкуството с боксове. И седмичниците се стараят да покрият това смръдливо блато с крехка като нацелувка за харосена коричка от благодушни приказки, а този дипломиран глупак превъзнася сладките сънища и хиляди недипломирани глупаци с удоволствие за да е весело и за да не мислят за нищо се отдават на сънищата като на пиянство. И отново убеждават глупаците, че всичко е добре, че космосът се освоява с небивали темпове и това е истина, че енергията ще стигне за милиарди години и това също е истина, че животът става все по-интересен и разнообразен и несъмнено това също е истина, но не за глупаците, а демагозите оплюватели разбирай, хората, убедени, че в наше време капка гной е способна да зарази цялото човечество, както някога пиянските преврати се превръщаха в световна заплаха са чужди на интересите на народа и подлежат на всеобщо осъждане. Глупаци и престъпници. Престъпници и глупаци. Трябва да се работи, казах гласно. Подяволите меланхолията. Ще ви покажем ние едни скептици. Време бе да вървя при Римайер. Наистина риболовците. Добре, при риболовците може да се отиде и после. Омръзна ми да се блъскам като сляп. Излязох на двора. Чуваше се как на верандата Леля Вайна увещава Лен да закуси. Ох, мам, не искам. Яш, синко, трябва да се яде. Такъв си ми бледичък. Аз пък не искам. Тия противни бучки. Къде има бучки? Дай, аз ще ги изям. Ме. Колко е вкусно. Опитай само и ще видиш колко е вкусно. Ами като не искам. Болен съм, няма да отида на училище. Какво говориш, Лен? Ти и така изпускаш много. Нека. Как нека? Директорът вече два пъти ме вика. Ще ни глобят? Нека да ни глобят. Яш, синко. Може би не си се наспал? Не съм се наспал. И коремът ме боли. И главата. И зъбът. Ето, виждаш ли, ей този. Ленка призничеше и аз веднага си представих как цупи устни и поклаща обутия си в чорап крак. Излязох на улицата. Денят отново бе ясен, слънчев, чурликаха птици. Беше още твърде рано и по пътя до Олимпик срещнах само двама души. Те вървяха един до друг по края на тротуара, чудовищно странни в този весел свят на свежа зеленина и ясно небе. Единият бе боядисан с ярко червена боя, другият – с ярко синя. През боята избиваше пот. Те дишаха с усилие, с разтворена уста, очите им бяха налети с кръв. Без да искам, разкопчах всички копчета на ризата си и въздъхнах с облегчение, когато странната двойка ме подмина. В хотела веднага се качих на деветия етаж. Бях настроен много решително. Иска или не, на Римайер, ще му се наложи да ми разкаже всичко, което ме интересува. Впрочем сега Римайер ми бе нужен не само за това. Нужен ми бе слушател, а в тази слънчева лудница за сега можех да говоря откровено само с него. Наистина той не бе онзи Римайер, на когото разчитах, но за това в края на краищата също трябваше да поговорим. Пред вратата на апартамента на Римайер стоеше пак онзи Ришоскари като го видях, веднага забавих крачка. Той замислено оправяше вратовръзката си, вдигнал глава и вперил очи в тавана. Видът му бе загрижен. Здравей, казах аз. Трябваше да започна с нещо. Той помръдна вежди, погледна ме и разбрах, че ме позна. Здравейте, бавно отвърна той. И вие ли при Римайер? Попитах.
Римайер не се чувствува добре, рече той. Стоеше пред самата врата и явно нямаше намерение да ми отстъпи. Жалко, казах, като се придвижих. А какво му е? Чувствува се много зле. Ай-ай-ай-ай, проточих аз. Трябва да го видя. Приближих се плътно до Оскар. Той явно не се канеше да ме пусне в стаята. Рамото веднага ме заболя. Не съм сигурен, че е толкова спешно, жлъчно отвърна той. Какво говорите? Наистина ли е зле? Точно тъй. Много е зле. И не трябва да го безпокоите. Нито днес, нито когато и да било. Май съм дошъл на време, помислих си. И надявам се, не съм закъснял. Вие роднина ли сте му? Попитах. Бях много миролюбив. Той зина. Аз съм негов приятел. Най-близкият в този град. Може да се каже, приятел от детинство. Много трогателно, рекох. А пък аз съм му роднина. Все едно брат. Хайде да влезем заедно и да видим какво могат да направят за бедния Римайер неговият приятел и брат му. Може би братът вече е направил за Римайер достатъчно. Вие пък. Аз пристигнах вчера. А случайно да имате тук други братя? Мисля, че не са сред вашите приятели, казах. Римайер е изключение. Докато плещехме тези глупости, внимателно го разглеждах. Не изглеждаше чак толкова ловък, даже ако се има предвид болното ми рамо. Но през цялото време той държеше ръцете си в джобовете и макар да бях почти сигурен, че няма да стреля в хотела, не ми се щеше да рискувам. Още повече, бях чувал за квантовите разрядници с ограничено действие. Много пъти ме бяха упреквали, че моите намерения съвсем ясно се изписват на физиономията ми. А Оскар явно бе достатъчно проницателен. От друга страна, излезе, че в джобовете му няма нищо подходящо и напразно държи ръцете си там. Той отстъпи от вратата и каза: «Влезте!» Влязохме. Римайер наистина беше зле. Лежеше на канапето, покрит с едно смъкнато перде, и бълнуваше нещо неразбрано. Масата бе преобърната, насред стаята в локва спирт се търкаляше с чупена бутилка и навсякъде бяха разхвърляни смачкани мокри дрехи. Приближих до Римайер и седнах така, че да не изпускам от погледа си Оскар, който застана до прозореца, опрял задник в перваза. Очите на Римайер бяха отворени. Наведох се над него. «Римайер», извиках му. «Аз съм, Иван. Познавате ли ме?» Той тъпо ме гледаше в лицето. Под четината на брадичката му личеше прясно ожулено място. «Ти вече там», измърмори той. «Риболовците. Тъй дълго. Не става. Ти не се обиждай. Много пречеше. Не търпя». Той бълнуваше. Погледнах Оскар. Оскар жадно слушаше, протегнал шия. «Не е хубаво, когато се събуждаш», бърбореше Римайер. «На никого. Да се събужда. Започват. Тогава да не се събуждаш». Оскар не ми харесваше все повече и повече. Не ми харесваше, че слуша бълнуването на Римайер. Не ми харесваше, че се бе озовал тук при мен. И още не ми харесваше прясно ожулената брадичка на Римайер. Рижа му цуно, помислих си, като гледах Оскар, как да се отърва от тебе. «Трябва да се извика лекар», казах аз. «Защо не сте извикали лекар, Оскар? Според мен това е делириум тременс». Веднага съжалих за казаното. Римайер за мое голямо очудване изобщо не миришеше на алкохол и Оскар очевидно добре знаеше това. Той се ухили и попита. «Делириум тременс. Сигурен ли сте?» «Трябва незабавно да се извика лекар», повторих аз. «И болногледачки». Посегнах към телефонната слушалка. Той моментално се хвърли към мен и сложи длан върху ръката ми. «Защо вие?» каза. «По-добре аз да извикам лекар. Вие сте отскоро тук, а аз познавам отличен лекар». «Какъв лекар можете да познавате вие?» възразих аз, гледайки ожулените кокълчета на пръстите му. Те също бяха прясно ожулени. «Отличен лекар. Тъкмо специалист по алкохолно натравяне». «Ето, виждате ли», казах. «А може би Римайер изобщо няма алкохолно натравяне». Римайер изведнъж каза. «Така заповядах. Алзошпрахт Римайер. Насаме с света». Погледнах го. Той говореше високомерно, но очите му бяха затворени, а лицето с бръчките на увисналата посивяла кожа изглеждаше жалко. «Гад», помислих си за Оскар, и има наглостта да стърчи тук. Изведнъж ми хрумна една чудовищна мисъл, която в този момент ми се стори съвсем на място, да сваля Оскар с удар в слънчевия Сплит, да го завържа и да го принудя незабавно да каже всичко, което знае.
Вероятно той знае много. А може би всичко. Той ме гледаше и в безцветните му очи имаше страх и омраза. Добре, казах. Нека администраторът извика лекар. Той дръпна ръката си и аз позваних на администратора. Седях до Римайер и чаках лекаря, а Оскар ходеше от ъгъл в ъгъл, прескачайки локвата спирт. Следях го с крайчеца на очите си. Изведнъж той се наведе и вдигна нещо от пода. Нещо малко и пъстро. Какво е това? Попитах равнодушно. Той се поколеба малко и хвърли в скута ми плоска кутийка с пъстро етикетче. А! Възкликнах аз и погледнах Оскар. Девон! Девон, повтори той. Странно, че е тук, а не в банята, нали? По дяволите, помислих си. Май бях твърде зелен, за да се бие открито с него. Много малко знаех. Какво странно има, казах на слуги. Нали вие, струва ми се, разпространявате този репелент. Навярно е мостра, която е изпаднала от джоба ви. От джоба ми. Той страшно се очуди. А, вие имате предвид, че аз. Само че аз отдавна изпълних всички поръчения и сега просто си почивам. Но ако се интересувате, мога да ви помогна. Много интересно, рекох аз. Ще се посъветвам. За съжаление в този момент вратата се отвори и се появи лекарят, съпроводен от две сестри. Лекарят се оказа решителен човек. Той с жест ме изхвърли от леглото и отметна пердето, с което бе покрит Римайер. Римайер лежеше съвършено гол. Да, разбира се. Отрони лекарят. Отново. Той вдигна клепачите на Римайер, дръпна долната му устна, напипа пулса. Сестра, Кордаин. Извикайте камериерките, да оближат тая конюшния до блясък. Изправи се и ни погледна. Роднини ли сте? Да, отвърнах аз. Оскар премълча. В безсъзнание ли го намерихте? Той лежеше и бълнуваше, рече Оскар. Вие ли го принесохте тук? Оскар се забави. Аз само го покрих с пердето, отговори той. Когато дойдох, той лежеше, както сега. Страхувах се, че ще настине. Известно време лекарят го гледаше, после каза. Впрочем това е без значение. Можете да си вървите. И двамата. При него ще остане болногледачка. До вечера можете да позвоните. Всичко най-хубаво. Какво му е, докторе? Попитах. Лекарят вдигна рамене. Нищо особено. Преумора, нервно изтощение. Освен това той явно твърде много пуши. Утре ще бъде в състояние да се движи и тогава ще го отведете от дома му. За него е вредно да остава тук. При нас е твърде весело. Довиждане. Излязохме в коридора. Да отидем да пийнем, предложих аз. Забравили сте, че не пия, отвърна Оскар. Жалко. Цялата тази история така ме разстрой, че ми се иска да пийна. Римайер винаги е бил такъв здравеняк. Напоследък нещо се предаде, каза Оскар предпазливо. Да, трудно го познах, като го видях вчера. Аз също, додаде Оскар. Не вярваше на нито една моя дума. И аз не му вярвах. Къде сте отседнали? Попитах. Тук, рече Оскар. Един етаж по-долу, 817 апартамент. Жалко, че не пиете. Можехме да отидем у вас и хубаво да си поговорим. Да, нямаше да е зле. Но за съжаление много бързам. Той помълча. Знаете ли, дайте ми вашия адрес, утре сутринта ще се върна и ще се отбия при вас. Около 10, удобно ли е? Или вие ще ми позвоните? Защо не? Дадох му адреса си. Честно казано, Девонът много ме интересува. Мисля, че ще се разберем, каза Оскар. До утре. Той изтича надолу по стълбите. Действително бързаше. Аз се спуснах с асансьора в фоайето и пратих телеграма на Мария. Добрат ми много зле се чувствувам самотен, старая се да се държа Иван. Наистина се чувствувах самотен. Римайер отново излезе от играта, поне за денонощие. Единственото, което ми намекна, бе съветът по отношение на риболовците. Нищо определено нямах. Съществуваха риболовци, които обитаваха някакво старо метро. Съществуваше Девон, който може би се отнасяше по някакъв начин до задачата ми, но със същия успех можеше и да няма нищо общо с нея. Съществуваше Оскар, явно свързан с Девона и с Римайер, фигура доста неприятна и зловеща, но несъмнено само една от множеството неприятни и зловещи фигури на местните безоблачни хоризонти. Съществуваше още някакъв буба, снабдил с Девон порестия нос. В края на краищата аз съм тук само от едно денонощие, помислих си. Има време.
В края на краищата Ейнор и Майер все още може да се разчита, и Пек може би ще успея да го намеря. Изведнъж си спомних вчерашната нощ и изпратих телеграмата на Зигмунд. Концертът на самодейността 28 подробности не зная Иван. После повиках администратора и попитах как най-бързо мога да стигна до старото метро. Глава 9. Да бяхте дошли до вечера, сега е много рано. Искам сега. Зоримате значи. А може би сте сбъркали адреса? Не, не съм сбъркал. И точно сега искате. Точно сега. И не по-късно. Той зацъка с език и подръпна долната си устна. Беше набит, як, звалчеста, гладко избръсната глава. Говореше, като едва мърдаше език и уморено въртеше очи под клепачите. Според мен не си беше доспал. Приятелят му, който седеше в креслото зад преградата, явно също не си беше доспал. Но той изобщо не продумваше и даже не гледаше към мен. Помещението бе мрачно, спарено, с отлепен от стената цокъл. От тавана на мръсен шнур висеше посивяла от прах лампичка без абажур. Защо все пак не дойдете по-късно? Изфъфли валчестата глава. Когато идват всички. Сега ми се ще. Скромно настоях аз. Щяло му се. Той порови в чекмеджето. Ейна, и бланки нямам. Ел, имаш ли бланки? Ел мълчаливо се наведе и измъкна някъде изпод преградата смачкан лист, хартия. Валчестата глава се прозя и каза. Идвате ни в той, ни в оно и време. Никакъв народ няма, момичета също. Спят още. Никаква веселба. Той ми подаде бланката. Попълнете и се подпишете. Ние сел ще се разпишем като свидетели. Дайте парите. Не се безпокойте, при нас грешка няма. Някакви документи имате ли? Никакви. Това е добре. Прегледах бланката. С настоящото аз, долуподписаният празно място, в присъствието на свидетелите по-голямо празно място настойчиво моля да бъда подложен на приемни изпитания за получаване званието член на дружеството доцент. Подпис на молителя. Подписи на свидетелите. Какво е доц? Попитах. Така сме зарегистрирани, отвърна валчестата глава, докато броеше парите. Но доц трябва да значи нещо. Един дявол знае. Това е било преди мене. Доц си е доц. Ти знаеш ли, Ел? Ел лениво поклати глава. Хайде, не ви ли е все едно? Абсолютно все едно ми е, рекох аз, попълних името си и се подписах. Валчестата глава погледна, също вписа името си, подписа се и подаде бланката на Ел. Изглежда, сте чужденец, каза той. Да. Прибавете и домашния си адрес. Имате ли роднини? Не. Тогава не трябва. Готово ли е, Ел? Сложи го в папката. Е, тръгваме ли? Той вдигна преградата и ме поведе към масивна квадратна врата, останала сигурно още от времето, когато метрото е било оборудвано като атомно скривалище. Няма никакъв избор, рече той, сякаш се оправдаваше. Изтегли резето и с усилие превъртя ръждивата ръчка. Ще вървите направо по коридора, а после сам ще видите. Стори ми се, че отзад Ел се изсмя. Обърнах се. В преградата пред него бе вграден малък екран. На екрана нещо се движеше, но не разбрах какво. Валчестата глава натисна с цялата си тежест ръчката и отмести вратата. Откри се прашен проход. Валчестата глава се ослуша няколко секунди, после повтори. Направо по този коридор. А какво ще стане там? Попитах аз. Каквото поискахте, това и ще получите. Или може би се отказвате? Цялата тази работа явно не бе онова, което ми трябваше, но както се знае, никой нищо не научава, докато не опита сам. Прекрачих високия прак и вратата с щракване се затвори след мен. Чух как дръпнаха резето. Коридорът бе осветен от няколко оцелели лампи. Бе влажно, по циментовите стени беше избила плесен. Постоях, като се ослушвах, но не се чуваше нищо друго, освен как от време на време падаха капки. Внимателно тръгнах напред. Натрошената циментова настилка скърцаше под краката ми. Коридорът скоро свърши и аз се озовах в сводест бетонен тунел, където вече почти нямаше осветление. Когато очите ми свикнаха с полумрака, различих релсов път. Релсите бяха ръждиви, помежду им тъмнееха локви застояла вода. Под свода се точеха провиснали проводници. Влагата пронизваше до кости и миришеше отвратително, на мърша или на развалена канализация. Не, изобщо не бе онова, което ми трябваше. Не исках да си губя на празно времето и ми хрумна да се върна и да кажа, че ще дойда друг път.
но реших, просто от любопитство, да повървя още малко в тунела. Тръгнах надясно, където в далечината мъждукаха лампи. Прескачах през локвите, спъвах се в прогнилите траверси, омотавах се в разкъсаните кабели. Като стигнах до лампата, отново спрях. Релсовият път бе разглобен. Траверсите се търкаляха по край стените, а на празното платно зееха дупки, пълни с вода. После видях релсите. Никога още не бях виждал релси в подобно състояние. Някои бяха усукани като тирбушон. Излъскани до блясък, те приличаха на огромни свредели. Други с огромна сила бяха забити в платното и в стените на тунела. А трети бяха завързани на възел. Мравки полазиха по кожата ми, като видях това. Обикновени възли, възли с панделка, възли с две панделки, като връзки за обувки. Бяха сиви от обгарянето. Погледнах напред, в дълбочината на тунела. Оттам лъхаше на гнилуч, мътните жълти светлинки на оскъдните лампи равномерно мигаха, сякаш нещо люшкано от течение, ту ги засланяше, ту ги откриваше. Нервите ми не издържаха. Разбирах, че това е само глупашка шега, но не можех да направя нищо със себе си. Клекнах и се огледах. Скоро намерих онова, което търсех, парче железен прът, дълго около метър. Взех го под мишница и тръгнах по-нататък. Желязото бе студено, влажно и грапаво от ръждата. Полегатата мигаща светлина на далечните лампи озаряваше хлъзгавите, блестящи от влагата стени. Бях вече забелязал по тях странни кръгли следи, но отначало не им обърнах внимание, а после се заинтересувах и приближих да ги разгледам. По стената, докъдето погледът стигаше, се точеха два реда кръгли следи, на разстояние от по един метър. Сякаш по стената бе тичал слон, и то не много отдавна, в края на една такава следа едва мърдаше смачка на бяла скрипя. Стига, помислих си, време е да се връщам. Погледнах навътре в тунела. Сега под лампите ясно се виждаха черни люлеещи се гирлянди. Хванах пръта по-удобно и тръгнах напред, като се държах близо до стената. Това също правеше впечатление. Под свода на тунела се точеха провиснали кабели, а по тях, свързани за опашките и събрани в тежки настръхнали гроздове, се полюляваха на течението стотици мъртви плъхове. Дребните им оголени зъби страшно блестяха в полумрака, вкоченените лапички стърчаха на всички страни и тези гроздове в дълги гнусни гирлянди чезнеха в тъмнината. Гъста отвратителна смрад се спускаше от свода и се стичаше по тунела, подвижна, гъста като кисел. Раздаде се пронизителен писък и в краката ми изведнъж се хвърли огромен плъх. После още един. И още. Отстъпих назад. Те изскачаха оттам, от тъмното, където нямаше нито една лампа. И изведнъж оттам на тласъци тръгна топъл въздух. Усетих с лакътя си празнота в стената и се вмъкнах в ниша. Под токовете ми завръщя и се замята нещо живо, без да гледам, го отпъдих с желязната си пръчка. Не ми беше до плъхове, защото чух, че някой тежко и отпуснато бяга по тунела, шляпайки из локвите. Ама че се натопих, помислих си. Железният прът ми се стори толкова лек и нищожен в сравнение с завързаните на възел релси. Това не ти е летяща пиявица. И не е динозавър от Конго. Само да не е гигантопитек, всичко друго, само не гигантопитек. Толкова им е мозъкът на тези магарета, да уловят гигантопитек и да го пуснат в тунела. В тези мигове трудно съобразявах. И неочаквано, ни в клин, ни в ръкав, си помислих за Римайер. Защо ме изпрати тук? Да не би да е полудял? Само да не е гигантопитек. Той профуча край мене толкова бързо, че не успях да го разгледам. Тунелът течеше от галопа му. После някъде съвсем наблизо се раздаде отчаяният стържещ писък на хванатия плъх и настъпи тишина. Внимателно погледнах отвътре. Той стоеше на около 10 крачки, под самата лампа, и краката ми омекнаха от огромно облегчение. Мозъци инициативни, едва не заревах. Шегаджи и самоуки. Как са могли да го измислят? Таланти самородни. Той чу гласа ми и като вдигна предните си крака, изрече. Температурката ни ще бъде 2 метра 13 дюйма, влажност няма, което го няма, няма го. Повтори задачата си, казах аз, като приближих. Той пусна със свистен изгъстен въздух от помпите си, безсмислено размаха крака и се качи на тавана. Слизай долу, заповядах строго, и отговори на въпроса ми. Той висеше над главата ми сред плесенясалите проводници, този отдавна устарял кибер, предназначен за работа на астероидите, жалък и нелеп, целият в дрипи от карбонната корозия и в мастилени петна от черната подземна кал. Слизай долу. Изревах аз.
Той ме замери с умрелия плъх и хукна в тъмнината. Базалт. Викаше той, постоянно променяйки гласа си. Псевдометаморфични породи. Аз съм над Берлин. Как ме чувате? Време е за сън. Хвърлих пръчката и тръгнах след него. Той дотича до следващата лампа, спусна се долу и започна бързо като куче да рие бетона с работните си манипулатори. Горкият, и в най-доброто си време мозъкът му е бил способен за нормална работа само при тегло 100 от земното, а сега той бе напълно невменяем. Наведох се над него и бръкнах под бронята му да намеря регулатора. Ама че идиоти, казах гласно. Регулаторът бе сплескан, сякаш ударен от чук. Той спря да копа и ме хвана за кръка. Стоп! Креснах аз. Спри! Той спря, легна на една страна и басово съобщи. Той ми омръзна до смърт, ел. Да имаше малко бренди. Вътре в него штракнаха контакти и засвири музика. Като съскаше и свистеше, той изпълни марша на ловците. Гледах го и мислех колко е глупаво и отвратително всичко това, колко е смешно и страшно едновременно. Ако не бях астронавт, ако се бях изплашил и побягнал, той сигурно щеше да ме убие. А нали тук никой не знаеше, че съм бил астронавт? Никой. Нито един човек. Или Майер също не знаеше, че съм бил астронавт. Стани, казах аз. Той забръмча и започна да рови стената, тогава се обърнах и тръгнах обратно. През цялото време, докато вървях до завоя на коридора, го чувах да трещи и дрънчи в камарата из потрошени релси, да съска с електрожена и да дърдори глупости, променяйки гласа си. Противоатомната врата бе вече отворена. Прекрачих прага и я тръщнах след себе си. Как е? Попита валчестата глава. Тъпо, отвърнах. Но аз не знаех, че сте астронавт. Работили ли сте в космоса? Работил съм. Въпреки всичко е тъпо. За глупаци. За неграмотни екзалтирани глупаци. За какви? Екзалтирани. А, е, не дайте така. На мнозина им харесва. А по принцип ви казах да дойдете вечерта. Малко развлечение имаме за сам човек. Той наля уиски и прибави сода от сифона. Искате ли? Взех чашата и се облакатих на преградата. С залепена на устната му цигара Ел мрачно гледаше екрана. Там се мятаха хлъзгави стени на тунела, усуканите релси, черните лакви, летяха искри от електрожена. Това не е за мен, заявих аз. Нека така се забавляват счетоводителите и бръснарите. Разбира се, нямам нищо против тях, но на мене ми трябва нещо, което никога през живота си не съм виждал. Значи сам не знаете какво искате, каза валчестата глава. Тежък случай. Извинявам се, да не сте Интел. А какво е това? Не, да не си помислите нещо, пред оная, дето ще ни прибере накрая, всички сме равни. Мисълта ми беше само, че Интелите са най-капризните клиенти, това е. Нали така, Ел? Дойде, да кажем, въпросният счетоводител или бръснари много добре знае какво иска. Иска да му се разиграе кръвта, да се поизпъчи и той, да накара момичетата да пищят, да сочат всички дупките по кожата му. Това са обикновени момчета, на всеки му се ще да се почувствува мъж. Щото какъв е нашият клиент? Особени способности няма, пък и не му трябват. Едно време, например, четох в една книга, поне си завиждали помежду си, на съседа, вика, всичко му е помет и масло, а аз за хладилник не мога да събера, това търпи ли се? И се захапвали, разбираш ли, за парцали, за пари, за изгодно място. Живота си залагали? Който бил с по-здрав юмрук или с по-хитра глава, той надвивал. А сега животът стана охолен, тих, всичко има в изобилие. Къде да се изявиш? Аз не съм каракуда, аз все пак съм човек, скучно ми е, а сам нищо не мога да измисля. Че за това трябват големи способности, да измисляш. За това трябва планина от книги да прочетеш, а опитай се да ги четеш, когато ти призлява от тях. Да се прославя там в световен мащаб или да измисля нещо като машина, това и през ум няма да ми мине, а и да ми мине, каква полза? Общо взето, на никого не си нужен, даже на жена си и на собствените си деца не си нужен, ако поразмислиш, нали така, Ел? А и на теб никой не ти трябва. Ей на, умните хора ще измислят значи за теб нещо новичко, ту тези ароматери, ту транси, ту нов танц. Ето и питие ново измислили. Пормовикът, изцъкли очи и е доволен. А докато не се натряска, животът му прилича на дъждовна вода. Мъкне се тук при нас един Интел и всеки път се оплаква, животът, вика, е блудкав, момчета. А аз от тук излизам герой.
след една партия преферанс, да кажем, или един срещу 12 съвсем по друг начин гледам на себе си. Нали така, Ел? Отново всичко ми се услажда, мадамите, клюпачката, виното. Да, казах аз съчувствено. Разбирам ви добре. Но за мен и това е блудкаво. Слег му трябва, басово се обади Ел изведнъж. Какво, какво? Попитах. Слег, казвам. Валчестата глава целият се намръщи. Я стига, Ел. Какво ти става днес? Да му скоча на фасона, каза Ел. Не ги обичам тия. Всичко му е блудкаво, нищо не му е наред. Не го слушайте, рече валчестата глава. Не е спал цяла нощ, уморен е. Не, защо? Възразих аз. Много е интересно. Какво е това слег? Валчестата глава отново се намръщи. Това е нещо неприлично, разбирате ли? Отвърна той. Вие не го слушайте, Ел, той е добро момче, обикновено, но като нищо може да наругае човека. А тази дума не е хубава. Навъдиха се сега едни, пишат я навсякъде по стените. Какви хулигани, а? Сополанковци, хабер си нямат какво е, а пишат. Ей на, вижте, стъргахме преградата. Гад някакъв я беше издълбал, ако го бях хванал, жив щях да го удира. Че при нас и жени идват. Ти му кажи, обърна се Ел към валчестата глава, да си намери слег и да ми ряса. Да открие буба. Запуши я тая уста, Ел. Каза валчестата глава сърдито. Не го слушайте. Като чух името на буба, отново напълних чашата си и се наместих по-удобно. Но какво в края на краищата е това, попитах, някакъв таен порок. Таен. Басово отвърна Ел и неприятно се ухили. Валчестата глава също се засмя. У нас няма нищо тайно, рече той. Какви тайни може да има, когато народът от 15 години само фирка? Тези глупаци, интелите, все някакви секрети измислят. На 28-ми някаква бъркотия искат да организират, шепнат си, оня ден миномети закараха извън града, там ги крият, значи, като деца, ей богу. Нали така, Ел? Що не му кажеш, добрият обикновен момък Ел си знаеше своето, що не му кажеш да върви по дяволите? Какво се застъпваш за него? Кажи му да върви при буба в оазис и стига приказки. Той хвърли на преградата портфейла ми и бланката. Допих си уискито. Разбира се, както искате, сериозно каза валчестата глава, ваша работа, но ви съветвам да се държите по-далеч от тези неща. То всички може да стигнем до там, но колкото по-късно, толкова по-добре. Не мога даже да ви го обясня, но разбирам, че е като да влезеш в гроба, никога не е късно и винаги е рано. Благодаря, казах аз. Той е и благодари на всичко отгоре. Ел отново се ухили. Виждал ли си такова нещо? Да благодари. Удържахме си 3 рубли, рече валчестата глава. А бланката скъсайте. Не, дайте, аз ще я скъсам. Не дай си Боже да ви се случи нещо и полицията право тук ще довтаса. Ако бъдем откровени, казах, като прибирах портфейла си, не разбирам все пак как не са ви затворили още кантората. Че при нас всичко е честно и почтено, отвърна валчестата глава. Ако не искаш, никой не те кара на сила. А ако ти се случи нещо, сам си виновен. Наркоманите също никой не ги насилва, възразих аз. Е, намерихте с какво да сравнявате. Наркотиците са бизнес, користно нещо. Ами хайде, довиждане, казах аз. Благодаря ви, момчета. Къде казахте да търся буба? В оазис, избоботи Ел. Снегбара. Изчезвай. Много си учтив, приятелче, чак сърцето ми се къса. Изчезвай, изчезвай, повтори Ел. Интел миризлив. Не се вълнувай, драги, рекох, ще вземе да ти се появи някоя язва. Пази си стомаха, по-скъпо от стомаха нямаш. Нали така? Ел започна бавно да се надига зад преградата и аз си тръгнах. Отново ме заболя рамото. На улицата валеше едър топъл дъжд. Листата на дърветата блестяха мокри и весели, миришеше на свежест, озон и буря. Спрях такси и казах «Оазис». По цялата улица строяха свежи ручейчета и градът бе толкова красив и уютен, че бе неприятно даже да се мисли за плесенясалото изоставено метро. Дъждът плющеше с пълна сила, когато изскочих от колата и прескачайки тротуара, нахлух в «Оазис». Беше пълно с народ. Почти всички се хранеха, даже барманът зад плота сърбаше супа, наместил паничката си между чашите. Тези, които се бяха наобядвали, пушеха и разсеяно гледаха към улицата през залятата от вода витрина. Приближих се до плота и тихо попитах тук ли е буба.
Барманът сложи лъжицата и огледа залата. Не, каза. Но вие се наобядвайте, той скоро ще дойде. Колко скоро? След около 20 минути, до половин час. Аха, рекох. Тогава ще обядвам, а после ще ви се обадя и вие ще ми го покажете. Аха, измърмори барманът и се върна към супата си. Взех поднос, избрах си нещо за ядене и седнах до прозореца, по-далеч от другите посетители. Исках да поразмисля. Бе се събрал достатъчно материал за анализ. Струваше ми се, че кръгът се затваря. Кутийките с Девон в банята. Поръстият нос говореше за Буба и за Девон шепнешком. Добрият обикновен момокел говореше за Буба и за Слек. Ясно очертан кръг, банята, Девон, Буба, Слек. Нещо повече. Почернелият от слънцето мускулест момък ме предупреди, че Девонът и всичко останало е гадост над гадостите, а адептът на социалния мазохизъм с вълчестата глава не виждаше разлика между Слега и гроба. Като че ли всичко съвпада. Като че ли е онова, което търсим. И ако е така, Римайер правилно ме изпрати при риболовците. Римайер, казах си. Защо ме изпрати при риболовците, Римайер? При това заръча да не капризнича и да правя каквото ми наредят. Нали не знаеше, че съм астронавт, Римайер? А даже и да знаеше, нали там има не само един смахнат кибер, там има партии и преференции един срещу 12. Нещо не ти харесах, Римайер. С нещо ти попречих. Но не, казах си, това не може да бъде. Просто ти не ми се довери, Римайер. Просто аз още нещичко не зная. Например, не зная какъв е той Оскар, който търгува в курортния град с Девон и който е свързан с теб, Римайер. И сигурно преди нашия разговор в асансьора ти си се срещал с него. Не искам да мисля за това. Той лежи като мъртвец, а аз му хвърлям такива ужасни обвинения и той даже не може да се оправдае. Изведнъж почувствах неприятен студ отвътре. Е, добре, ще изловим тази шайка. И какво ще се измени? Трансито ще остане, клепоухият Лен както преди няма да спи нощем, вози ще се прибира вкъщи ужасно пияна, а митничарят Пети, кой знае защо, ще пада по очи в натрошени стъкла. И всички ще се грижат за благото на народа. Едни ще ги поливат с сълзотворен газ, други ще ги забиват душия в земята, трети ще ги превръщат от маймуни в нещо, което напълно може да мине за хора. А после трансито ще излезе от мода и на народа ще подарят супер транси, и вместо конфискувания слег ще подхвърлят супер слег. Всичко ще бъде за благото на народа. Весели се, страна на глупаците, и не мисли за нищо. На съседната масичка се настаниха с подносите си двама души в пелерини. Единият от тях ми се стори сякаш познат. Имаше породисто високомерно лице и ако не беше дебелият бял лейкопласт на лявата мускула, непременно бих го познал, във всеки случай такова усещане имах. Вторият беше румен, силно плешив човек, с неспокойни жестове. Те разговаряха тихо, но не защото искаха да скрият нещо, и отлично се чуваха от мястото, където седях. Разберете ме правилно, настояваше руменият, като припряно унищожаваше шницела. Изобщо не съм против театрите и музеите. Но асигнациите за градския театър през миналата година останаха недоизползвани, а в музеите ходят само туристи. И кръдците на картини, вметна човекът с лейкопласта. Оставете това, моля ви. Ние нямаме картини, които си струва да бъдат откраднати. Слава Богу, за сега още не са се научили да синтезират сикстински мадони от стърготини. Искам да ви обърна внимание на това, че разпространението на културата в наше време трябва да върви по съвсем друг път. Културата трябва не да влиза в народа, а да излиза от него. Народни хорови капели, самодейни кръжоци, масови игри, ето какво е нужно на нашата публика. На нашата публика и трябва добра окупационна армия, рече човекът с лейкопласта. Ах, не говорете така, моля ви, та вие не мислите така. Обхватът на населението в кръжоци е недопустимо нисък. Боела ми се оплакваше вчера, че на четенията идва само един човек, и то, изглежда, с матримониални намерения. А ние трябва да отвличаме народа от трансито, от алкохола, от сексуалните развлечения. Трябва да повдигаме духа. Какво искате от мене? Прекъсна го човекът с лейкопласта. Да подкрепя днес вашия проект срещу това магаре, нашия уважаем кмет. За Бога! Абсолютно ми е все едно. Но ако искате да знаете мнението ми за духа, то дух няма, скъпи господин съветник. Духът отдавна е загинал. Удави се в тлъстия търбух.
И на ваше място аз бих се съобразявал с това и само с това. Румения човек изглеждаше сразен. Известно време мълча, после се завайка. Боже мой, боже мой, с какво сме принудени да се занимаваме? Но кажете, нали някой все пак лети към звездите? Някъде строят мезонни реактори? Някъде създават нова педагогика? Боже мой, съвсем скоро разбрах, че ние даже не сме провинция, ние сме резерват. В очите на целия свят ние сме резерват на глупостта, невежеството и порнократията. Представете си, в нашия град втора година живее професор Рубинштайн. Социален психолог, световно известен. Той ни изучава като животни. Инстинктивната социология на разлагащите се икономически формации, така се нарича трудът му. Интересува го човекът като носител на първобитни инстинкти и ми се оплака колко трудно му е било да събира материал в страните, където инстинктивната дейност е изопачена и потисната от възпитателната система. А у нас той е на върха на щастието. Според думите му у нас изобщо не съществува друга дейност, освен инстинктивната. Бях оскърбен, беше ми срамно, но боже мой, какво можех да му възразя? Вие ще ме разберете. Вие сте умен, приятелю, зная, че сте студен човек, но не мога да повярвам, че до такава степен ви е все едно. Човекът с лейкопласта високомерно го гледаше и изведнъж бузата му трепна. Веднага го познах, бе същия тип с монокъла, който с нощи при меценатите така ловко ме обля с светещата гадост. Ах, ти, кучи сине! Помислих си. Ах, ти, крадецо! Окупационна армия му трябвала. Духът, виждате ли, се удавил в тластини. Извинете, господин съветник, гнусливо произнесе човекът с лейкопласта. Разбирам всичко и именно за това ми е съвършено ясно, че около нас е маразъм. Последни конвулсии. Еуфория. Станах и се приближих до тяхната масичка. Ще разрешите ли? Попитах. Те очудено ме изгледаха. Седнах. Моля да ме извините, казах. Всъщност аз съм турист и съм отскоро тук, а вие, струва ми се, сте местни хора и имате някакво отношение към градското управление. Затова се реших да ви обезпокоя. Все чувам наоколо, меценати, меценати. А какво е това, никой не може да ми обясни като хората. Бузата на човека с лейкопласта отново трепна. Очите му се разшириха, той също ме позна. Меценатите ли? Отзова се румения съветник приветливо. Има такава варварска организация у нас. Много жалко, но има. Аз кимах и разглеждах лейкопласта. Моят познат вече се бе съвзел и с предишния си високомерен вид ядеше жиле. Всъщност това са съвременни вандали. Просто ми е трудно да намеря друга дума. Те купуват с вноските си откраднати картини, скулптури, ръкописи на непубликувани книги, патенти и ги унищожават. Представяте ли си колко е отвратително? Те изпитват някаква патологична наслада от унищожаването на шедьоври на световната култура. Събират се в голяма, добре облечена тълпа и бавно, премислено, сладострастно унищожават. Ай-ай-ай-ай! Казах аз, без да свалям очи от лейкопласта. Та такива трябва да се бесят с главата надолу. Ние ги преследваме. Възкликна румения съветник. Законът ги преследва. За съжаление не можем да преследваме артиците и гнусниците, те всъщност не нарушават никакви писани закони, но що се отнася до меценатите? Свършихте ли вече, господин съветник? Попита човекът с лейкопласта. Мене ме игнорира. Румения се сепна. Да, време е да вървим. Извинете, обърна се той към мен, имаме заседание в градската управа. Бармен. С метален глас викна човекът с лейкопласта. Моля ви, повикайте такси. Отдавна ли сте в града? Попита румения. Втори ден, отговорих. И на вас. Харесва ли ви? Красив град. Да, измънка румения. Помълчахме. Човекът с лейкопласта нахално сложи на окото си монокъла и измъкна цигара. Боли ли? Попитах съчувствено. Кое именно? Надменно процеди той. Скулата, казах. И освен това трябва да ви боли черният дроб. Мене никога нищо не ме боли, отвърна той и монокълът му блесна. Нима се познавате. Очуди се румения. Слабо, рекох аз. Неотдавна поспорихме за изкуството. Барменът се обади, че таксито е дошло. Човекът с лейкопласта веднага стана. Да вървим, господин съветник, каза той. Румения объркано ми се усмихна и също стана. Тръгнаха към изхода.
Изпратих ги с очи и се отправих към бара. Бренди? Попита барменът. Именно, отвърнах. Бях вбесен. Кои са тези хора, с които току-що разговарях? Плешивият е съветник в градската управа, с културата се занимава. А онзи с монокъла е касиерът на градската банка. Касиер, рекох аз. Гад е той, а не касиер. Хайде бе. Каза барменът с интерес. Хайде, я. Буба дойде ли? Още не. И какво станало с касиера? Гад и толкова, отвърнах аз. Крадец. Барменът се замисли. Напълно е възможно, каза. Изобщо той е барон. Бивш, разбира се. Маниерите му наистина са гадни. Жалко, че не отидох на изборите, можех да гласувам против него. А на вас какво ви е направил? Той на вас го е направил, избухнах аз. А аз пък на него направих нещо. И пак ще му направя. Това е положението. Барменът кимна, без да разбира нищо, и рече. Ще повторим ли? Добре, отвърнах. Той ми наля бренди и съобщи. Ето че и Буба дойде. Обърнах се и без малко не изтървах чашата. Познах Буба.